слава да бъде на името Ти, Исуса Христе, Сине Божи, благодарим Ти за Твоето чудесно обещание, че където двама и трима събрани Твоето име Ти си там, посред тях и Ти си сега тук, посред нас. Амин. Молим Те да погледнеш милостиво към нас, особено към уния, които са утеснени. Да, Господи. Благодарим Ти за нещата, които ни откриваш, за това, че домовете ни са причина да има отворени врати за лукавия, за сатанисти, за врагове на християнството и така християните биват малтретирани, мъчени от разни страдания, болести. Благодарим Ти, Господи, молим Те, помогни на всеки християнин в страната ни и по целия свят да се опомни, да застане, да избере на чия страна ще стои, за да оцелееме и да опазим вярата си до край. Амин. Защото този земен живот е много кратък и ние сме тук на подготовка за вечния. Помогни ни да отсичаме, да отричаме всеки капан на дявола. Амин. И така да се покорява единствено на Теб. Господи, ние много добре знаем, че трябва да обикнаме Господа нашия Бог с цялата си душа, с всичкия си разум, с всичките сили и ближния, както себе си. Но колко изпълняваме тия две заповеди, на които се крепи закона и пророците, помогни ни, Господи, да се отричаме от себе си и да бъдем такива, каквито Ти искаш да бъдем. Помогни ни се доближим по-близко до Тебе. И Ти, молиме Ти се, доближи по-близко до нас. Благослови това събрание. Молиме Те, Господи, простирай ръцете си, развързвай и освобождавай Твоите люди от атаките на лукавия. Изцерявай, утешавай, насърчавай, поучавай, изобличавай. Благодарим Ти за всичко. Слава да бъде на името Ти. Сега ни дай благодат за хваление, благодат за разсъждение върху това, което говориме. Нека бъде Твоята воля в нашия живот. Благослови нашите роднини, нашите приятели, благослови подобни събрания в този град и цялата ни страна, където се благовества Твоето Евангелие и се разнасят благата вест. Бъди с благовестителите, бъди с проповедници, бъди с свещеници, бъди с всички ония, които се трудят на Божията нива. Слава да бъде на името Ти, помилвай ни, благодариме Ти за храната, за облеклото, за въздуха, за водата, за дрехите, за топлината, за покрива, който имаме. Благодарим Ти и за този салон, в който се събираме. Ти си промислил да събираме тук в Твоето име, да се насърчаваме. Бъди с нас, ръководи ни, пази ни, слава, чест и поклон на името Ти, Свята Тройце. Един Бог в три лица, Свята Тройце. Амин. Именно условие, за да ни освободи, един кратък разказ ще ви прочета. Условието е, че ние трябва да приемеме това освобождение. Ако ние не го приемаме, жалко за нас. Жалко за нас, ако ние не приемеме това освобождение. Много здраве имате от брат Петко, брата на брат Васко. Пратил ми един скайп там за един бивш сатанист, който е сключил договор с дявола, той си описва живота. Сатана му е казал да откъсне главата на една кокошка и с кръвта и да подпише договор, че ще бъде него служител. Занимава се с борба, римо-гръцка борба и става световен шампион. Дявола му помага и започва да го увежда в духовния свят. Духовният свят, как действат парите, как действа славата, към която самият той се е стремял. Между другото, той говори за себе си, че
вече бил много посветен, цели палчища от демоница му били покорени и задачата му е била да разрушава църквите, да съсипа християнските общества. Между другото, той казва, че на четирите ъгла във всеки салон поставя негови служители. И вижте какво става там. Отзад се обажда някой, от тук се обажда, някой път от тук се обажда и някой от там. На четирите ъгъла на църква. И той, който проповядва пастира, ту един, ту друг, ту трети се обажда и коментира, за да може да се объркват хората, да може да настъпи бъркотия. Явно, че Петко го е разбрал това и ми го праща, за да се опомним и да видим какво правим. Да видим какво правим. Между другото, той човек се е покаял, разбира се, и го е изпратил това нещо. Казва, голяма радост е, когато мога да между сатанистите, когато мога да отклона някой християнин от църквата. Просто да го отклона, да отиде настрани, да му покажа съблазни или нещо друго. Да го... И тогава става голяма радост. А такъв, който пък се съгласи да отвори душата си за демоните, тогава още по-голяма радост. И между другото пише: всеки предмет в домовете на християните, всяка книга, всяко изказване на писател, поет, артист, генерал, маршал, в което се оскърбява името на Бога, е врата за нас, демоните. И ние до сега това говорим и никой не иска да слуша. Никой не иска да слуша. И сме свидетели с Димчо преди известно време, когато едно момче беше много закъсало. Той е приятел, баща му, с Ани Петрунова и с Сашо. И са кръстили детето си на името на Алекс и това момче 16 годишно. Много тежко състояние. И когато отидахме и Димчов на първата книга се оказа, че това е Дан Браун, нали, шифъра на Леонардо, и те разбраха, че това са мерзости. Веднага се съгласиха и бащата взема два големи чувала и напълни цялата библиотека и свърна. И на другия ден баба му се обажда: Алекс е добре, отива, ходи на училище. Разбирате ли какво трябва да се направи? Разберете го. Вие си мислите, че ние... Нека да ни ругат. Нали, с Димчо ни наричат мракобесници, защото учиме хората да горят фалшиви картини и такива, дето прославят лукавия. И още нещо казвам. Врата за демоните е неправилното кръщене. Името на детето, което се кръщава. Когато детето се кръщава с име, което нищо не значи, а е събрано от разни букви, тогава дявол има власт на това дете. Първата буква на дядото, първата буква на бабата, втората буква на другата баба и това нищо не означава. Християните трябва да се кръщават с християнски имена. Запомнете го това. С християнски имена. Разбира се, аз това ще го преведа и ще го прочета цялото, но много интересно и това негово изказване, че хората, за демоните най-страшното нещо е кръвта на Исус. Понеже ние тук четеме кръвта на Исус, пееме тая песен, кръвта на Исус. Християни, които призовават кръвта на Исус, християни, които участват в Господната трапеза и вярват, че това е кръвта на Исус, а не е символ, демоните не се докосват до тях, защото те са убити целите в огън. Оние, които казват, че това е символ, че това не е нищо, имаме достъп до тях. Чухте ли? Да. Кръвта на Исус
Нема символ. Исус на Голгота на кръста проля кръвта си. Не е пролял там символи или нещо друго. Или нещо друго. И други неща, които трябва да ги преведем тия работи, Бог да го благослови. И сега той казва: поздрави, брат Димчо, извинява се, че така е постъпил, поздрави брат Христо, които идваха тогава и разбрахме, че това, което вие говорихте, е истина. И още нещо искам да ви кажа. Това на мене ми е открито. Християнин, който има огнестрелно оръжие в дома си, е отворил вратата си за демони. Запомнете го това. Не може християнин да държи пистолети и картечници, автомати в дома. За какво ти е това? Какво служи огнестрелното оръжие? Да си режеш хляб ли с него? Служи за убийство. И ние сме свидетели на тази една отупница. Изхвърли пистолета и се оправиха нещата. Запомнете го, защото вие на нас не ни чувате. А библиотеките на християните са пълни с богохулна литература. Пълни! Отваряме и четеме вътре подигравки с Исус. Отваряме и четеме подигравки с майката на Исус. Или нещо друго. Подигравки църквата. Подигравки. Повтарям да чуете. По благовестие. Сутрин има Христо Ботев. Излезна човек, който е бил на конгреса на писателите в България. Дошъл е човек от Централния комитет и е наредил да не се публикува никаква стиско сбирка, никакъв роман, никаква книга, ако в нея няма едно, поне едно изречение против църквата, против Исус Христос. Да не се публикува. Какво е това? Отрова. Отрова в душите на децата и на народа. И народът чете, чете другите работи, обаче като прочете това изречение, давам му го забива в главата, той се го запомня, почва да се моли вечерта и той му го припомня. Мъчи се и почва духовна борба. И почва духовна борба. Наричайте ни каквито искате, мракобесници, фашисти, не знам какви, гориме книги, ние не ги гориме. Очистете домовете си. Това е сестра Здравки, оттам ти са проблемите. Оттам ти са проблеми, защото ти каза, нямам такова убеждение. И други нямат това убеждение. И Панчо вика, добре, ще намеря там хитър Петър. А вътре гнусоти и против Исус и против майката на Исус. Аз съм го, тая книжка, аз съм чел като дете. Нямаше такива гнусоти вътре. Нямаше, сега са го внесли вътре и децата на България да попадат под проклятие. И когато тия деца го повярват, отварят телата си за демоните. И какво става? Става това, което е пред Народното събрание. Майките на тия деца, които протестират и носят разни черепи там, че те децата им умират. Защо? Ами защото живеят в грях. Аз си забравих, не си забравих, но бехме на друго место и закъснах и не можа да си взема Библия. Потомството на прелюбодейката, на прелюбодейца, на ония, които вършат извратен секс, потомството ще бъде с големи наказания. И ще бъде изтребено от земята. Разберете го това. И хората казват, това не е голема работа, това не е голема работа. Но дали приемаме тая вест, защото Господ идва, нали, аз ви казвам, ето, аз бех при Чавдар Търгойчев, виждам го във видение, целия в диаманти. Извършил много добри дела. И когато го питат, искаш ли да се помолим на Исус Христос за тези цели? Не, искам да се помолим на Бахай. Не го ползвам. Отиде си, умря.
Сега, може би, нали, тия добри дела в страшния съд, тогава ще се види, нали. Но да отречеш, бехме при Петър Младенов, министър-председател на България. Искаш ли да се молим за тебе? Не, аз съм атеи. Отидаха ни младежи при директора на раковата болница. Забравих му името. Мъж му ли се казваше? Мисля, че беше доктор Мушо. Искаш ли да дойдат едни хора да се молят за теб за изцеление? Беше болен от рак. Аз повече вярвам на вътрешната мобилизация на организма. Не вярвам никакви богове. И си умре човек. Господ, аз вярвам, че Господ отива при всеки човек. И сигурно отишъл и при Бойко Борисов, и при президента, и при Корнилия Нинова, и при други да чуят нещо за него. Много е важно как ще реагира човек. Дали ще го приеме или няма да го приеме. Ето ще ви прочета един такъв разказ, ще продължим после да пеем. Някога в Западните щати на Америка живял един млад човек. Никога не бил сторил нищо неправедно. Един ден обаче, когато играли карти, излязъл от търпение, извадил пистолета си и застрелял своя противник. Бил арестуван и съден. Присъдата била смърт чрез обесване. Но поради порадъчният живот, който водил, неговите приятели и роднини направили молба за помилване. От много градове и села пристигнали молби за защита на младия човек. Най-после въпросът бил отнесен до губернатора на щата, който бил християнин. Сълзи потекли от очите му, когато видял многото молби. Той решил да спаси младежа. Подписал заповед за помилване, сложил я в джоба си, облякал се в свещенически одежи и отишъл в затвора. Когато се е приближил до решетките, осъденият на смърт, младеж гневно извикал: «Махайте се от тук, не искам да ви видя. Вече съм имал други 7 посетители като вас. Аз имах достатъчно от религията вкъщи. Но, казал управител, аз имам нещо за тебе. Позволи ми да ти го кажа. Слушайте», изравал в яростта си младият човек. «Ако не се махнете от тук веднага, ще повикам надзирателите да ви изгонят». «Но, млади момко», възразил губернаторът, «аз ти нося добра вест. Няма ли да ми позволиш да ти я съобща? Чухте ли какво ви казах?» извикал младежът. «И ако веднага не се отидете, ще извикам надзиратели». «Много добре», отговорил губернаторът и огорчен излязъл от затвора. След няколко минути при младежа дошъл един надзирател. «Е, младежо», казал той, «видях, че имаше свиждане с губернатора на щата». «Какво?» извикал младия човек. «Нима този човек, облечен на свещенически одежи, беше губернаторът?» «Да, това беше той», отговорил надзирателът. «Той носеше в джоба си твоето помилване, но ти не пожела дори да го изслушаш. Дай ми писалка, дай ми и хартия», извикал младежът припряно. Той написал: «Уважаеми господин губернаторе, аз ви дължа извинение. Много съжалявам за начина, по който се държах с вас». И така нататък. Губернаторът кротко отговорил: «Вашия случай не ме интересува повече». Преди да бъде изпълнена присъдата, попитали осъдени: «Имаш ли да кажеш нещо преди да умреш?» «Да», отговорил младият човек.
Кажете на всички младежи, че не умирам поради своето престъпление. Не умирам, защото съм убиец. Губернаторът ме помилва, аз можех да живея. Кажете им, че умирам, защото не се слушах в предложението, което ми беше направено. Амин. Затова много хора умират и в България, и по целия свят. Затова, че не се слушват в предложението, което Господ им е направил. Дойдете при мене всички отрудени и обременени. Аз ще ви успокоя. Аз ще ви спася. Аз ще ви изцеля. Аз, не друг, аз. О, не. Ние сега имаме една билка от еди къде си. Сега има един доктор от Индия дошъл. Сега пък има един българин открил лекарство против рака. Исус казва, елате, дойдете при мене. Обаче, вместо при него, народът тича налево и надесно и умира, защото не иска да послуша благовестието. Не иска да послуша благовестието. Така, още една песен, кажете вие. 487. Thank you.
светлина, блаженна, не угасва никога. Нека сме радостни сега. Има една песен, мнозина се чудят, не знаят защо. Се радваме ние всеки ден, ама не знам кой е номер. Да се радват, не знаят защо. Добре, кажете една песен. 490. Следваш. И 90 на бурите. Три. Това се пресекна, да.
съм при Исуса са всички свети, от Той е небето за мен. Да помним и всички, че има две места, където ще отидем, като затворим очи. Последна събота на месеца и ние имахме обичай последната събота на месеца да отговаряме на въпроси, защото има много въпроси в живота на хората, на тях им е неудобно да ги поставят. Ние разглеждаме въпроси, които не ги вълнуват, а трябва да ги вълнуват, защото по откровение от Святия Дух сме задължени да проведваме благата вест наред от първа глава. Първия стих на Матея до 22 глава, последния стих на Откровение. И така вървим, и брат Димитър, и аз вървиме така наред. За да може, народът да научи пълното Евангелие, цялото Евангелие. Защото аз съм свидетел, когато един брат дойде от Етрополе и разказа една история с един брат, който му е Господ му е дал дарба. И той изобличавал всеки по-отделно и казвал какво трябва да направи, за да се спаси. И се обърна към пастира и каза: а ти ще влезеш в небесното царство само ако опази църквата в пълното и чисто Христово благовестие. И сега има много църкви, които проповядват Христовото благовестие, но на половината, да речем, или три четвърти и така нататък. Или не ги интересува от чистотата на Христовото благовестие и казва: и така може, и иначе може, и така може, и иначе може.
Иначе може. Да не ми се сърди тая сестра, но тя отишла при енорийския свещеник и го попитала. Блудството и прелюбодейството смъртни грехове ли са? Грехове за смърт ли са? А той отговорил. Преди беха грехове за смърт, но вече не са. Вече не са. Разбирате ли какво става? Да. Това е плодовете на тия хора, които са пред Народното събрание и пред Министерския съвет и водят деца. С една ръка, парализирани, обладани. Това е греха, господа управници. Това е греха. Не са ни виновни ни американци, ни руснаци, ни китайци. Греха е виновен. И затова ние трябва да се огледаме и да си изповядаме греховете и да спреме да се пазариме с Бога, че ама Господи и така може. Не може пред Бога, не може, няма да се оправдае ни една твар, ни една плът. Не може. Ето той идва и казва, искаш ли да ти поста грех? Искам, повярвай. Спри, иди си и не се грешавай вече. Ние продължаваме да грешим, а Господи, ама не мога. Как да не можеш? Как да не можеш? Не можеш ли? Не можеш. И така имате думата за въпроси, защото възникат най-различни въпроси. Обаждате ми се, пишете ми по телефон, по скайпа. Нали, ама това така ли, ама това иначе. Ето, сега имате думата, питайте. Кажи, брат Панчо. Имам един въпрос. Когато са се оженили или омъжили или бракували мъж и жена и единия е вярващ. И нали пише в Библията, ако невярващия не желая да живее с вярващия, вярващия да го освободи. Може обаче, да го напусне. Обаче вярващия трябва ли да подпише бракоразводното дело? Има още нещо. Ако вярващия желая да живее с невярващия, това е по-доброто. Защото не знаеш жено или мъжо, дали няма да се спаси този човек с твоето съжителство. Дали няма този човек да се спаси. И ако този невярващ човек ти го обичаш, ти го обичаш, ти ще търпиш и ще се молиш за него, докато се спаси. Разводно писмо може лесно да се разпише. Но да се покориш и да търпиш е малко по-трудно. Нали? Идвали са при мене сестри и братя. Хванах я на леглото. Хванах го на леглото. Какво да правя? По думите на Исус имаш право да го напуснеш. Освен по прелюбодейство. Имаш право да го допуснеш. Да я напуснеш или да го напуснеш. Но по-доброто е, ако му простиш и живееш с него, за да може този човек да се спаси. Ще му простя, защото имаме двама малки синове и не знам какво ще се случи по-натам. Минаха няколко години и аз ги видях. Двамата синове, един от тук, един от там, на конференция в НДК-то. Мъжа повярва. Същото се получава и обратно. Сега, когато се омъжвате и се жените, апостола казва, не се впрягай с неравен ярем. Ти се впрягаш в неравен ярем и после почва да мъркаш, ами той не вярва, ами тя не вярва. И не вярва. Но има такива моменти, където те се преструват. Така. И мъжа и жената се правят на християни. Да, така. И аз ви прочетах за един действителен случай, който го описва пастир Зарев. Нали? Един много духовен младеж, е тая дума никак не е обичан. Много духовна сестра. Абсолютно съм сигурен, че не е духовна. Много духовен брат. Сигурен съм, че не. И той е много духовен младеж. Дошла една красавица и казала също, че е много вярваща. И се женат. Венчават ги 50-та църква. Ходи известно време на църквата. И му казва накрая, виж кога, аз никога не съм била вярваща. Аз те видях, ти си много хубав младеж, хареса ми, обикнах те от първ поглед и реших, че ще си те пленал.
И се направих на вярваш. Сега, ако искаш да продължи нашето семейство, ти трябва да напустиш тия суеверия, да не ме занимаваш, ти си ходи там при твоите брати, аз повече там няма да стъпа. И лека по лека, нали, се отдърпа. Но този човек се разболява, много тежко. Тогава викат църковните презвитери, пастирите да се помолят за него. И той им разказва как лека по лека се отклонил от вярата, престанал да ходи на църква. Старал се е сутрин да се моли и да чете, но постепенно омързало го е натиснал, забравял да се моли и се е разболял тежко. Ако ще Господ да ме върне сега от смърт в живот, знам какво да направя. И по-натам, нали, пастир Зарев пише и помолили се за него и Господ го върнал, изцерил. Но след известно време той продължава този живот и казва, съвсем пропадна. И вече жена му разрешила да идват братя от да го посещават от църквата, да говорят с него. И когато го заговорили, той казал, не се молете за мен, това е все едно да се молите за дявол. Няма да стане. Ще пострадате, ако се молите за мен. Аз знам къде отивам. Аз знам часа, минутата, когато Святия Дух ме напусна. Знам. Аз отивам в непрогледен мрак. Нали, на късо ви го разказвам. След това извикал жена си и казал. Не, първо казал, жено, донеси ми една чаша студена вода, но много студена вода. Изпил чашата и казал, след малко аз ще бъда там, където няма капка вода. Няма капка вода. Там отивам, знам къде отивам. Обърнал се към нея и казал, ти си виновна да ме пратиш в непрогледния мрак. И така издъхна. Когато се жените, ми огледайте себе хора. Па молете се, па питайте тази жена, вярва ли, не вярва ли. Къде си тръгнал да се жени за така хитра лисица? Или обратно? Или обратно? Аз съм свидетел с моята племеница. Казвам го за свидетел. Живота й се срина. Срина се, защото имах аз, имах откровение. Кажи да не се жени за този хитрец. Кажи на сестра ти, този хитрец ще излъжи. И така нататък. И ето къде стигна. Имаме друг пример. Един брат, хубаво момче, красавец, вижда го една красавица и му казва, какво правиш през свободните дни? Хода на църква, че да ви е така ли? И аз хода на църква, ти къде ходиш? Ами хода на бачо Киро, а и аз хода там. И как ходиш ти там? Тя, не сте ли се видели? И почват да ходят в Божия църква, почват да ходят на бачо Киро, почват да ходят по конференциите и идва и го кани. Айде, закъсняваме за църква. Айде, закъсняваме за църква. И целият дом на момчето са убедени, че тя е много ревностна и много духовна сестра. Много духовна сестра. Женят се и след сватбата тя му казва, аз не вярвам в никакъв Бог. Аз не вярвам в никакъв Бог. Като те видях, ти казах, това хубаво момче ще го плена. И ето така го плени. Родиха две момчета, да са им живи и здрави, но тя се разболя от рак. Разболя се от рак и си отиде. И той остана с тия две момчета да ги гледа, да се занимава и така нататък. Защо? Защото се плаща такава хитрост. Да съблазниш, да изкусиш един християнин, един царски син, да го погубиш и ще ти се размине ли? Нема да ти се размине. Нема да ти се размине. Сега можем ли ние да разпишем и това, нали, жената иска развод и ти да я разпишеш? Не може. Без, ако нема прелюбодейство, не може да разпишеш. Това е Божията заповед. Ако тя иска развод. Казвам ви два примера. Двамата се казват. Петър Въртаванов, Атанас Рейзов от Ахелой, познава годин. Техните жени подадоха молби за развод. Аз бех на дело.
И няма, съдята казва, няма никаква причина за развод. Ама никаква. Но, какво да ви правя? Не мога да ви ги поднеса на тепсия. Щом не ви искат, то ще бъде ад живота. И ги разведам. И аз се моля. Господи, ако тази вечер дойдеш да грабнеш църквата, кои сестри и братя от църквата Бачо Киро, ангелите ще ги грабнат? Петър Братаванов и Атанас Ризов. Двама. Когато ние говориме праведника, посочете ми един праведник. Посочете ми един непорочен праведник. Тия хора застанаха точно на Божието Слово и казаха, нямате право да ни развеждате, защото атеистите точно това искат. Вярващите да се развеждат като тях. Вярващите да не се венчават. Вярващите, нали, да живеят така в грях. Това искат. Ама не го искат те, а техният господар Сатана. Защото когато се допусне такова нещо, Сатана има вече достъп до тия хора и започва да ги изкушава с сексуални демони, с бесове, с извъртени секси и така на, за да ги погуби. И затова е по-добре да търпиш, защото този живот е много кратък. Ето, ние с брат Димитър, той по-добре знае колко бързо му е минал живота, на 90 и отгоре, аз съм на 84. И че ли вчера спомням си, че съм бил дете, че съм ходил за риба, че там помня тия, като че ли вчера е било. Като ли вчера е било преди 80 години. И преди 78 години. И това е за земята. Апостле, да си погубиш душата за един такъв акт, да се освободиш от жената, да се освободиш от мъжа, за да си поживееш. Това поживяване много скъпо се плаща. Понекога то цената му е земния живот, а много често небесния. Това поживяване и отиване в света. Защо искаш да се разведеш? За да си поживееш, нали? За да си поживееш. Облажаваме търпеливите. Може би не разбрах въпроса. Те разписали ли са в такъв случай? Моля? Те разписали ли са? Разписали са и са се венчали. И са се венчали с свещеник, с в Пенесатната църква. Не, това при развода дали са разписали? Не, те са отказали и са казали, ама съдята им каза, разбирам, няма никаква причина за развод. Но не мога да ви ги поднеса на тепсия. Развеждам ви. Той са отказали да развод. С един подпис. Разказали се да отпишат, че се развежда. Разбрахте ли ми? Така че ако се случи с вас, някой от вас, нали, и ти казват, добре, айде ще се разведеме, ама ти ми дай, съгласен съм, ама ти ми дай къщата или апартамента или нещо друго. Това е търговия, която тая търговия пред Бога носи към проклятие. Защото знам такива мои родини. Разведоха се, след като единия казва, ще се разведа, ама апартамента за мен. И Войчо вика, заповядай апартамент, нати къща, нати колата. Само се махай. И така, разбрахте ли ме? Това, което Бог е съчетал, човек да не разлъчва. Дали е главен прокурор на България, дали е районен съдя, той няма право да разлъчва това, което Бог е съчетал. Но това е положението. 1900-та година в България е имало 6 развода. 6! И всички са били в град Русе. Защото Русе се е славил като град на най-такава артистична култура, театър, не знам какви там, и 6 семейства са на артисти.
и шесте семейства са нарциси. Каква е тая България в 1900 година да не се развеждат хората? Каква е била? Християнска България! Била е християнска България! Затова не се е развеждали и са имали страх от Бога. Един дядо пътувах с него във влак от Копришлите и той казва, бе какъв е този живот сега, бе? Едно време, вика, ако некой мъж изпъди жена си от дома, нещо я намрази и изгони, тя е готова да влезне през комина, вика, но да се върне в семейство. Сега и казва една дума и тя си взима багажа и изчезва. Една дума и казва и тя изчезва. Какви са тия жени? Не знам, вика. Не знам какви са, но знаеме колко народ в България е разведен, разбити семейства, разбити нерви на децата, разбита психика, разбити чувства на децата, защото детето обича и баща си, обича и майка си. Детето обича и баща си, и майка си. То не може майката да казва, той е разбойник. Бащата казва, тя е ли каква си и това, какво е това, са мечове в сърцето на детето. Майката е ли каква си. Разбирате ли? Така че по въпроса за разводите не мога да кажа друго, освен писанието. Това, което Бог е съчетал човек да не разводи. Това е. Но има разведени хора, които Бог благоволи да ги им даде други съпрузи и съпруги. Един такъв случай е моя братовчедка, която хвана мъжа си с нейна съученичка. И, нали, Буйчо ми казва, наистина, ако му простиш, това е, ще може да живеете, но той мъже и казва, а тя беше много красиво момиче, но она е една грозна, ама какво направи, магиосница ли, не знам колко е замотала. Дай ми къщата, която Войчо ми е построил и подпишете ми, не, искам пред съда да се отказа от бащинството на детето ми, на дъщеря ми и тогава напускам. Обаче Господ се грижи за такива хора. Появи се един, първо тя сънува сън, че се появи в работата един младеж, един мъж, който е изгонен и се развели, защото е от голямо комунистическо семейство и не са имали деца и го обвиняват, че той е виновен, нали лекарите казват, че няма причина да нямат деца, обаче нямат. Аз съм случай на два такива случая. Това семейство на Любчо и, как се казваш, и жена му от Баптистската църква. Нямаха дълго време деца. И той обвинява нея. Остави ме без наследник. И се разведох. И танчето роди три. А той се ожени за друга жена и те родиха. И тя роди. Ами, какво значи това? И Господ не дава. Казва, чакай, не бързай. Не бързай. И така обвинява го този младеж от това големо комунистическо семейство и подават развод и се развеждат. Обаче тя сънува сън. Ще ти направи предложение за жените. Добър, благословен човек. Съгласи се. Ще ми се роди син. Да го наречеш Виктор. Виктор победител. И там ми казва това си. И се явява този човек Иван, женът се, забраминава и им се ражда момче. И аз съм кръстник на това момче. На това момче. Кръстник съм на това момче. Ето, разведени са. Бог, какво направи? Благослови ли ги? Благослови ги. Даде им. Това се оказва прекрасен мъж, много добър, не съм го чул да викне, нещо да се скара, нещо, само си пееха, живееха си и така нататък. Но, повярваха на една лъжа на дело. Много внимавайте за тия
Дребни неща, ама никак не са дребни. Срещат го една такава астроложка и му казва: ти ще влезнеш в 21 век, но няма да живееш в него. И те чакат 21 век. 21 век идва, нова година минава и тя ми разказва: отида да видя татко в другата стая. Когато се върнах, Иван изпуснал дистанционното, има много бързо заспа и заспал на 21 век. Запомнете го това. Тия откровения, когато ви се даде, ще умреш на тая дата, много ви моля, отсичайте ги. Няма да стане. Защото ако се съгласите, вие се съгласявате с убийца, с крадеца, който идва, за да открадне, да убие и да погуби. Не се съгласявайте. Рекламират Ванга и казва: Ванга казала на цар Борис, че ще умре на 28 август. И цар Борис повярвал на Ванга и чака 28 август. И на 28 август умира. Дявола идва и казва: ти се съгласи, айде, тръгвай с мен. Не се съгласявайте на такива откровения. Ще умреш на един когато си дата. Тия пророци и тия магиосници, те да не са богове. В това е тайната. Съгласиш ли се, шамара идва. И затова Димчо каза на брат Христо: няма да стане, брат Христо каза на Панчо: няма да стане, не го приема. Ако някой ви каже: утре ще умреш, няма да стане, не го приемай, защото ставаш съучастен. И това е злото, което правят екстрасенси, магиосници, гадатели, врачки, за които Господ казва, че са какво? Гнусни пред лицето му. Гнусни. Гнусни пред лицето му и лъжат народа. Има ли други въпроси? Кажи, брат Росен. Ясен, не Росен. Обърка. Понеже в Мирния договор пише за две гадания. Пише за гадаене по лице израза и по облаците. Да разясниш какво означават, ако може. И другото е гатанките, които като малки сме, нали, черите ли, това е гадание. За да се отричаме. Първо, на гатанките не са гадания. Гад мисълта ти да разсъждаваш. Какво е това? По лице израза се нарича френология. Тая френология, това са гадатели. Нали, по очите, по челото, по ушите, по не знам какво, дали главата ти е кръгла, дали е така сплескана, дали е такава, и от тук гадаят за характера, за темперамента и така нататък, което е лъжа, което не е истина. Защото и от тук се ражда расизъм. От тук идва расизъм. Шестата раса били с високи чела, с кръгла глава и не знам какво си. А четвъртата раса били с ниски чела. И мен са ме питали, нали, един там, който ме тормозеше, и мой братовчет вика: с ниско чело ли? И аз викам: абе, верно, че е с ниско. Е, такива те са с веровиките. Ама това не е верно. Може челото да е ниско и мозъка и душата му да е добра и чиста. Така че тая френология, това е наречена наука. Никва наука не е. Това е гадание, врачуване по лице и израз. Какъв ти е образът тук и оттам ти определят характер. Това е подобно и на астрологията по рождената дата. И там са написани неща, които на теб ти харесват да бъдат такиви. Ей, аз съм точно такъв. Ама дали си такъв? Дали си такъв? И астрологията, свети Августин казва: в един миг са зачинати близнаците, в един час се раждат. И в пълна противоположност на характерите. Какво означава това?
Ами те в следващия миг там са се разместили звездите. Нищо не са се разместили. Това е бавилонска простотия и целият ни народ търчи по астрология. Така, това беше по лице израза. Другото, какво бе? Област. Ами наистина, някой път лежиш там и виждаш, че някакви облази се образуват разни фигури. И тия, които са гадатели, те може да не са точно такива образите по областите, но дяволът да им ги рисува. Той в техния поглед да ги рисува. И те по тия облаци гадаят какво ще бъде времето, кога ще вали градушка, кога ще вали дъжд, кога ще грее слънце. Това не е... тая наука, метеорология, няма нищо общо с гадания по облаците. Това е гадател. Докато метеоролозите наистина изследват облаците, едни са, ето тия аутокуполи, ленти, колари са, тия белите облаци, имат други, всеки облак, те си знаят какво може да се случи и виждат, че по-рано не познаваха. И аз ще ми кажа защо не познаваха. Защото имаше войници метеоролози, които трябваше да стоят горе на Галавец, и оттам да имаше пост там, оттам да дават информация каква е влажността, каква е силата на вятъра, каква и така нататък. Има си няколко, а те долу в кръчмата и оттам съобщават каква е влажността, какво е вятъра, какво е, и ние после искаме тук в БАН да познаят. Ами не мога да познаят, защото информацията е фалшива. Сега имат информация от космос. Виждат как се развиват и казват, ще вали, ще има наводнение. Между другото, аз вчера имах едно видение, че ще има още много наводнение. Но видях, че потока там влачеше хора в шалвари. Може би ще бъде в Турция, може да бъде долу по южния край, където са повече турци. Преди няколко години имаше едно откровение в Швеция. Турците и ромите да внимават с българите, защото ще се разпали гнева Божий срещу тях. Постъпват коварно, занимават се с магиосничества и други неща и Господ ще се разгневи и ще ги изтреби. Занимават се. Това се занимават. И не само те, но и българи, които се занимават с магиосничество, нека да си знаят какво им идва и какво ще им се случи. Така че по облаците, казвам ви това, тези хора имат видения на облаци. Има хора, които гадаят на икона. Те виждат там на иконата образ, някакви образи се появят. Гадаят по мозайка. Гледат мозайката и там се нарисуват разни образи. Други с автоматично писане, здравостави се ръката, тя драще, драще, драще и тук се нарисува нещо и по това нещо той е гадателът гадае. Други изсипат оловото във водата и там се появява или маймуна или нещо друго и той гадае. И това ще бъде, иначе ще бъде. И всичко това е гнусно пред лицето на Господ. Всичко това е мерзост и гнусота пред лицето на Господ. Защото не отиваме при Бога да кажем, и ние много добре си знаеме, нали, много добре си знаеме какви грехове сме вършили, какво сме дробили, и сега ще отидеме при гадателя да ни каже дали Господ ще ни прости или дали ще спечелиме или не знам какво ще стане. Не ни е работата там на християните. Това е, както един ден брат Димитър каза, бесовската чаша. Християнина не трябва да пие от бесовска чаша. Спиритизъм, викане душите на умрелите. Свидетел съм. Много добра сестра, Мария се казва. Много гостоприемна, ревностна християнка. Редовно ходи на църква. Изведнъж се парализира. И аз се моля, Господи, защо сестра Мария се парализира? Защото вечерта
ходи на спиритичен сеанс и на другия ден участва в Господна трапеза. И аз видах как един ангел я докосна тук само в слабините. Каза и така и тя 12 паралитик. И аз отидах при нея и я питам, верно ли е сестра? Ми верно е. Защо отиде там бе? Ти нали си наясно? Еми да видя от любопитство, вика да видя какво права там и какво става. Любопитство! Жената на Лот. Любопитство, обърна се и знаете какво стана. Кажи сестро, там дигаш ръка. Искам да попитам за десятата. За? Всеки месец е задължително да се дава десята или това си важи само за Стария Завет? Да. В половин седмица Господ Исус Христос прекрати жертва и принос. Десятъка е жертва. Жертва и принос са прекратени, защото самият Той стана жертва и принос. И затова десятъка в Новия Завет да извиняват тия братя пастири, но те го правят с комерциална цел. С друга цел го правят. Дори в Стария Завет това, което събират десяти, те не го правят. Какво трябваше да се направи в Стария Завет? Една трета от десятъка да се раздаде на сираците и на вдовиците. Правят ли го? Не. Не го правят. Една трета да съберат сакати, сиромаси, болни, да ги съберат и да дадат корван и да ги нахранат в името на живия Бог. Донека да го правят мюсулманите, на техните там байрами, не знам какво, носят и раздават, за да им се простат греховете. Ама няма да стане така. Няма да стане да им се простат греховете, ако има тук мюсулмани. Не може прошка на грехове без проливане на кръв. Не може. Трябва жертва да се пролее кръв. А създаване на раздаване, това има обещание. Пръсна, раздаде на сиромасите, правдата му пребъдва вече. Какво трябва да прави в Новия Завет, казва апостол Павел. Началото на месеца да отделяме, да отделяме за сираци, вдовици, за църквата, за Божието дело и да ги пазиме там и да се дадат там, където трябва. Защото като си дадеш десятъка и дойде проблем, примерно, при тебе дойде човек, който му трябва пари за лекарство или пари да си плати нещо и ти казва, аз съм ти дал десятъка, извинявай. Чао. И не проявяваш никакво милосърдие. Или трябва да се отиде при някой болен на другия край на България. Трябва да сипеш бензин, гориво. Ама аз съм ти дал десятъка и не ми се дават пари за гориво. Трябва да се разпространяват Евангелия. Ама тия Евангелия ги печатат и струват пари. Библии. Библиите, нали, чул съм това нещо, знаете ли кога? По време на комунизма говореха. В Англия тия мръсни капиталисти са напечатали 8 милиона библии на български език. 8 милиона библии. И тия библии идват тук и се дават там на някоя евангелска църква и да ги продават по 30 лева. Защо? Защо ги продават? Ама трябват им пари. Ето вие виждате тук, че при нас ние не събираме пари, нито десятък, нито дискус, но когато има нужди за болни хора, намират се хора, Бог праща от краищата на света да се плати, нали, аз съм го казал на вас, сега на вас го казвам, 3 години имахме предаване по Центрум груп, казваше се Господи благослови България. Там трябваше на месец да се плащат 600 лева. 600 лева на месец. И брат Лазар, нали, той уреждаше там, казва, брат Петре, няма пари, ще ни прекъснат предаване. Не ме интересува. Събери ме, пусни един дискус. Няма да пусна, Бог каза да не се занимаваш с пари.
Остават 2-3 дена. Идва от Испания, или от Сингапур, или от Канада. Един запис. Сменява го Лазар точно 600 лева. Плаща. 3 години. И тогава, нали, аз чувствам, че Господ ме води е така за ръка, аз съм с Него. И го познавам и Той ме познава. Защо го познавам? Защото знам, че другия месец Той ще си промисли за парите. Нема нужда да събирам. Но ако почна да събирам, Той ще каже, аз съм до тук, айде вие си събирате. Вие си събирате дискът. Знам, че за това нещо ме мразят хората, пастирите, защото пастирите трябва да живеят в лукс. За това, сестро, покани някой пастир и му кажи, моля те, заведи ме у вас да видя как се устроил. Един на Димчо ли беше казал, на някой брат тук беше казал. Ходих на гости у Петър Велев. Ходих му на гости и още от вратата разбрах, че той не е от Скъперница. Още на вратата. Сега обаче ми подариха една здрава железна врата, защото два пъти ми разбиват и сега аз разбирам. Закона за наследството ми е откраднат. Откраднати са ми други неща, които фалшиви наследници, които дойдоха на вратата и казват, ние сме наследници на Петър Велев. Така ли? Вие сте наследници. Тук ли е живял Петър Велев? Ми тук, ми аз съм Петър Велев. И те надолу по столи. Наследници правят нещо да ме оберат. И продължават да се занимават с тия. И така, сестро, апостола казва, давайте и ще ви се даде. Бъдете щедри. Бъдете щедри. Но обещавате ли да давате десятък и не го давате, вие сте под проклятие. Проклет, който не изпълнява обещанието си пред Господ. Синко, защо ти е да попадаш под гнева на Божия ангел, да даваш обещание, а после да не можеш да го изпълниш? А когато даваш десятък, ако имаш в градината една вишна, трябва да обереш вишната и 10% да ги дадеш в църква. Ако имаш круша, 10%. Ако имаш домати и сестра здравки, трябва да обереш домати и 10% да ги донесеш тук. Това значи десятък. Това значи не само от пенсията. Не само от пенсия, от всичко, що придобиеш. И за какво е това робство? И апостол Павел казва, нито ние, които го искат от вас, го изпълнява, нито вие ще може да го изпълните. Нема да може да го изпълните. Не можете. И за това, какво, към какво ни призова Господ? Към свобода, свободна съвест. Но това, което се дава, трябва да бъде от сърце. И още нещо. От левата ръка да не знае дясната. Да не се бие барабан. Така трябва да бъде. Ако искате, да бъде по Божията воля. Но ако сте обещали вие лично да давате там в църквата десятък, давайте за десятки, иначе ще изведете шамарите. Не може. Обещаеш ли, трябва да си даш. Но те оповават на това, нали, днешните пастири, че Аврам дал десятък. От придобитото ли даде десятък? Там пише от всичко, що придобие Аврам да даде десятък. Нищо не е дал от придобито. Дал е десятък от там разбития царете и от това, което беше пленило от тях, даде десятък. Даде десятък. Това е истина. Ама хората си нагласяват Библията, както на тех им е удобно. И сега какво става? Какво става по църквите? Канат много добри артисти, които забавляват слушателите по църквите. Забавляват ги. И проповядват това, което човеците искат да чуят. Което им е приятно да го чуят. И църквите се пълнат по този начин. И след това минава един дискус, некъде два, а в някои църкви е по 3 дискуса. И хората започват да отиват на църква за развлечение. И църквите се превръщат в
Естраден театър. На естрадата има хубави момичета, разголени, които се кълчат и народа гледа и се радва. Уж славят Бога. Естраден театър. Или сатиричен театър. Наскоро гледах един клип, защо да го криеме. Пламен Цолов разказва вицове и се кълча и играе, така се върти около фона. Пламен Цолов. Нали знаете кой е Пламен? Неговата църква е пък сатиричен театър. Хи-хи-хи, ха-ха-ха. И аз влизам в една, сънувам, че влизам в една църква, пастира говори нещо от Авона и цялата църква се залива със смях. Аз съм добротата. Добротата влиза един ангел и ме пита, това църква ли е? Викам, да, Господи, църква е, това он говори. Сатиричен театър. И си излезна. Сатиричен театър и си излезна. И ние, Господ е с нас, ама не е с вас. Вие се кикотите там, вие се заливате от смех. Сатиричен театър. Има и такива пък, където са с драматичен театър. Има един такъв пример. Един такъв артист проповядвал. Исках да ви кажа, че тия пастири, които проповядват на хората това, което искат да им се проповядва, искат да го чуят, за да се пълнат църквите, това е задачата. Слушах един сценарист на много известен, нашумел филм, който е спечел някаква награда там сега в Кални, къде е много. И питат сценариста, как напишахте сценария? И той казва, много продължително време наблюдавах какво зрителите обичат да гледат и да чуят. И това, което те обичаха да гледат и да чуят, това написах. И филма е много сполучлив. И народа иска това да чуе. Но в тия проповеди от църквите, където хората искат да чуят това, не се говори изобщо за грях. Не се изобличава греха. И тогава знаете ли какво става? Хората заспиват. Хората заспиват. Ето сега една книга, много хубава книга чета и авторката ми питаме, какво ти е мнението? Викам, ще ти кажа като я прочета, много хубава книга, но няма сол. Манджа без сол. Знаете каква е? Манджата без сол е бутка. И ние си мислиме, че тая сол е нищо. А Исус какво казва? Имайте сол в себе. Брат Димитър разказваше за индианците, че като фанат някой пленник, го хранат хубаво, много хубаво, но не му дават никаква сол. И той толкова слаба, че не може да ходи. Не може, солта е мънинко, но е много необходимо. Бъбреците спират да работят нормално. И какво става? Човек е напълнен, ама нема. Така че тия диетолози, които казват не яще никаква сол, лъжат, да знаете. Солта е необходима за организма. Е, не яще много сол. Не се насищайте с много сол. Но солта е необходима. Затова в църквата трябва да има сол. Трябва да се говори за греха. Трябва да се изобличава, да се реже този грех. Защото каква полза тия хора, които ходят на църква за удоволствие, за развлечение, те естествено трябва да пуснат в дискуса, да си платят входа. Да си платят входа. Такива църкви богатеят и пастирите казват, слава на Бога, нашата църква е много богата и вече от нищо не се нуждая. И попада под осъждението на откровението. Казваш, богат съм, от нищо не се нуждая. Но си сляп, гол и бос. Да си купиш от мен и така нататък. И се стига до там. Стига се до там, че хората заспиват. Разпиват и казват, много ни е хубаво, много ни е хубаво.
там, нали, на нашата църква. А тие, които изобличават, Димчо ще ви каже какво казаха за мен във Варна. Кой? Петър Мейлев? Тоа консерватор? Тоа не приема, а какво беше там? Сега е модерно да бъдеме толерантността. Той не приема толерантността. Трябва да бъдеме толерантни с греха. Еми, щом ще сте толерантни с греха, мен ме няма. Наричайте ме консерватор, както искате. Обажда ми се един брат от Америка. Ей, законник, защо плашиш хората? Ти не познаваш Божията любов. Викам, ти познаваш ли я? Да. Ама не познаваш коварството на греха. Ти не познаваш коварството на греха. И сега това е парализиран. Защото разчиташ ли само на Божията любов? Наистина. Божията любов, така е. Нали? Трябва да върнем с една. Но коварството на греха? Коварството на греха. Законник? Какъв закон? Законът е захован на кръста. Така ли? Може да крадеме, да лъжаме, да убиваме и това се. Това по умоните по евангелските църкви. Законът е захован на кръста. И може да крадеме, да лъжаме, да блудстваме, да преобладействаме. И миналия път ви казах, нали, само Ваксан е толкова голема една. Кутия. Пощенска кутия, такива, които са навън. Голяма пощенска кутия и чета на нея. Семейството не се състои в сексуални извращения. И знаете ли какво става, като отидеме при някой брат и при някоя сестра, които умират от рак и питаме, вършил ли си сексуални извращения? Еми, вършил съм. Защо? Защото жената си е моя и аз мога да правя с нея, каквото си искам. Така ли? Може да правиш каквото си искам с жена си и с мъжа. Може да нарежеш жена ти на парчета. Може да си правиш каквото си. И се прави масово тия сексуални извращения за хора, които умират и признават, че го правят. Е, Димчо е свидетел. И един такъв... Пастир. Пастир. Па един друг призна пред нас, след това жена му я питаме, тя вика, не е верно. Е, викам, не, ама мъжа ти призна, че е верно. Разбирате ли какво става, мили брата и сестри? И ние си мислиме, че ангелите не виждат. Ми виждат и дяволите, като се извърши едно сексуално извратено действие, е отворена врата за бесовете. И във вашия дом влизат бесове, разберете ли? И когато си сложите тук една табелка с черепи кости и носите тая табелка, дух на смърт влиза във вас и вашия дом. И почва да ви тормози, да ви гони, докато ви унищожи. И това се прави умишлено от сатанистите, разберете го. Умишлено се печатат такива фанелки, обувки, на които има такива черепи кости. Умишлено го правят. И аз си спомням, че ми казаха там, къде беше, в Африка ли, че са започнали оттам тия черепи кости, нали, и разни такива, какви беха там, те го празнуват в Англия, нали, тия Хелоуин за мъртвите, и почва да печатат тия работи, и хората им казват, ама кой ще седне да ви ги купува тия буклуци, бе? И така, ще видите какво ще се случи по целия свят. Ще ни ги купуват. Ще ни ги купуват, защото нашия господар Сатана каза, печатайте ги, простия народ ще ги купува. И аз виждам на този празник, баща и майка водят толкова момиче, тук нарисувано череп. Не само череп, кости, целият скелет. Скелет! Ма къде водите това дете? Нали, тук я нема страст, аз ама вие знаете. Отиваме да се молим. Дома и
детето й лежи и отгоре на одеялото е толкова голем череп и кости. Викам, какво е това, ме страса? Какво е това, ме покрило си детето ти с този голем череп? Ами, брат Петър, това вика е знамето на пиратите. Но ти твоите деца пирати ли ще ги правиш? Ти твоите деца пирати ли ще ги правиш? И знаете какво стана? Слава на Бога! Дъщеря ѝ се разболя тумор в главата. Оперираха я. Добре, слава на Бога, сега е добре. Ама това не е играчка. Не отваряйте вратите за сатанистите. Това се прави умишлено. Такива дрехи, ако имате, изгорете ги и свърлете ги. Между другото, което ви казах за брат Петко, твърди, че той е сатанист, който е подписал договор. Твърди, че те, сатанистите, използват предмети на вярващи. Затова внимавайте на кого какво дават. Използват предмети, оскверняват различни предмети. Не си давайте дрехите на когото трябва и на когото не трябва. Защо? Но има тайна в тия дрехи. Ние се молиме на дреха. Даваме я на брат Йорданова, Якоруда, и той оздравява от рак. Ами дявола, като сатанистите, като вземат ваша дреха и я кълнат, и кълнат върху тая дреха и я помазват в името на Сатана и ви я върнат, няма какво да се чудите, че бесовете са ви в дома. Сестра къна от Герман. Изчезва едно шалче. И шалчето се връща след един месец. Закачено на черешата през вратата. Моето шалче се е върнало. Взима си шалчето, убива се с него, вкарва го в къщата и на другия ден трите деца почва да пищат точно в 12 часа. Почва да пищат. Отиват на училище и чуват гласове. След малко ще умреш, след малко ще умреш. И те от училището право дома пищат. Извикаха ме, аз спах. От тях точно в 12 часа почва да пищат, не мога да спат. Спах при тия деца и те, молихме се, и те заспаха тая вечер, от тогава изчезнаха. И после се разбра магиосницата, сина е отива в коми, връща се, уредена е сватбата и точно на сватбата той пада и умира. И вместо сватба погребение. И като на зиналия гроб е извикал там, нали, хората от Герман. Господи, много зло съм сторила на хората, но и ти много жестоко ме наказа. Е, какво очакваш, щом стара върши зло на хората? Какво очакваш? Да ти правят добро ли? Добро ли да ти правят? Ето я, бесовската чаша. И тия хора, магиосници, идват тук, участват Господна вечера, причастават се православната църква и си мислят, ние не имаме проблем. Имате проблем, които сте се занимавали с магиосничество. Тук 14 души ги изброих на времето. Са правили магии за любов. Вързаните от този демон, които го изповядаха, Господ ги освобождава. Но ние, които са го скрили, да знаят, че този демон си стои при тях. Той си стои при тях. И тая мърсотия, и тая мерзост, един ден Господ ще ти покаже, ще кажа, виж какво си правила на мъжете, виж. И сега срещаме такива жени, които са тежко болни. И казва, занимавала съм се с магьо, занимавала съм чародейство, занимавала съм се, ето аз ви казвам пред Бога ви го. Занимавала съм се и затова съм на това държи. Спасявайте се, защото Бог иска. Чисти християни, чисти, той е сатаниста, казва, не можем да се доближим до хора, които живеят непорочен живот. Не можем да се доближим до тях. Около тях гори огън. Около тях гори огън. Непорочен.
Там е силата на Христа. Не в десятъците, не в многото, нали, говорене, а в непорочния живот. Пазене от грях. Пост и молитва. Пост и молитва. Редовна молитва. Редовна молитва. Не можем да се доближим до християни, които сутрин се зареждат с молитва. И Божиите ангели ги пазят. Не можем да се доближим до тях. Но ние дали го правим всеки сутрин? Дали го правим? Не може да се доближим до леглото на християнина, който вечерта се е помолил. Ангелът го пази. И между другото той казва, ангелите пазят телата и костите на верните истински християни. Вярно ли е това? Да. Едни хора носеха един мъртвец и го фърлиха в гроба на Елисей. И той се докосне до какво? Кости. До костите. И коста на възкръста. Има ли там ангели? Има. Пазят. Ангелите пазят. Затова ние ви призоваваме. Пазете се от всякакъв вид грех, от всякакъв компромис, от всякаква измама и лъжа. От всякаква измама и лъжа. Защото дявола ни предлага тия неща. Първо славата. Първо казва славата. Това е на младежите. Ще станеш световен шампион, ще станеш европейски шампион, ще станеш не знам какво. И какво като станеш? Ще станеш маршал. И какво като станеш? Ще станеш патриарх. И какво като станеш? Като станеш патриарх, ти вече мислиш, че няма по-грешни от теб. Макар да казваш, аз съм най-големия грешник. И ако патриарха го попитаме, вярвате ли, че има равен на вас, равен на вас или по-свят човек от евангелистите, той не може да каже, че има. Защо? Защото нарушава канона. Вярвате ли, че има по-грешен католик, т.е. по-праведен католик от вас? Не може да каже, защото ще наруши канона. Не може да каже. Той чита, че той е по-праведен. А простия, обикновения християнин ще каже, о, разбира се, има по-праведни от мене хиляди католици, има по-праведни православни хиляди от мене, по-праведни баптисти, методисти, всеки, на всяка църква, всеки общество има по-праведни от мене. Той, който се смирява. Другия, от църковна ревност, от църковна ревност проповядва, че той, неговото вероизповедание, е най-правото, и не може да има по-праведни от него самия, които не са от неговото вероисповедание. А има такива хора, които въобще не ходят на църква, като братовчет на баща ми. Николе, ти спечели вечен живот. Той беше най-кроткият човек в селото. И се е вярвал. И се е молил. Той си знае как. Но ти спечели вечен живот. И така, съдът ще бъде индивидуален. Ще има и съд над самите народи. Те ще отговарят България за какво е вършила, Гърция и Турция какво са вършили и така нататък. Но всеки един от нас ще застане сам пред лицето на Бога. Няма да може да му помогне ни брат, ни сестра, ни пастир, ни владика, ни патриарх, ни папа. Няма да може да му помогне. Той ще застане там пред Божия съд. И Господ ще му каже, запомнете тия думи, Господ ще му каже, или не те познавам. Знаете колко е страшно? Цел живот да си ходил на църква, цел живот да си проповядал, цел живот да си да знаеш Библията на Исус. И Исус да ти каже, не те познавам. Не те познавам. А другия случай е, ела верни. Апостол Павел казва, какво се изисква от нас?
да бъдем какви? Верни! Верни на това Слово Божие! Верни! Ела, верни рабе, над малко си бил верен, над много ще се поставя. Влез в радостта на Господа. И нека да се молим, и аз трепера, като знам, че когато ме призова Господ да проповядвам, ми каза, излез и говори на този народ, защото народа загиба от липса на знание. Нашия народ не знае. Нашия народ е скапаци. Той слуша врачки, гадатели, екстрасенси, хитреци, какви ли не, дойдат някои го лъжат и той ги слуша. Но когато на този народ му се каже, човече, покай се, има страшен съд, а бе глупост тебе, само бабите верват тия глупости. Бабите верват. Ема, ще видиш, че не са само бабите. И тогава аз попитам, Господи, аз не мога добре да говоря, много съм притеснителен. В училище пред целия си живот съм имал само две шестици, другото е 3-4, защото може да знам урока, но се притеснявам, не мога да го кажа. И тия две шестици бяха, защото имаше представител от Министерство на просветата и той ме попита, едната шестица беше по електромагнит, как да обясня там, и аз му казах, вика, ти как ще направиш един електромагнит, и ми ще взема едно парче желело, ще му навия една намотка и ще пусна ток по намотката и той става магнит. Така ли? То много просто. Ами просто е. А това, другото как ще направиш, и той ме пита и ми помага. И на втория бех по география. И той, като влезнах, той вика, ето силата идва. И моето притеснение от това, ето силата идва, се изпари. Това са ми двете шестици пред целия живот. Иначе бех много притеснителен. И казвам, Господи, мен ми е неудобно, притеснявам се. Нека брат Никифор да проповядва. Не Никифор. Нека брат Георги проповядва. Не брат ти Георги. Нека сестра ми. Не сестра ти. Ти ще проповядва. Дигнах ръцете и казах, Господи, защо точно аз трябва да проповядвам? И от небето се чу този глас. Защото ти добре ме познаваш. Ти добре ме познаваш. Аз не знаех и си мислих, че не познавам, както трябва Господ. Но дано в съдния ден да ми каже, Петре, ти добре ме познаваш. И аз те познавам. Не дай си Боже да ми каже, ти добре ме познаваш, ама аз не те познавам. Не дай си Боже това да се случи. Затова, нека да се стремим към това. Господ да ни познава и ние да го познаваме. Господ да ни познава и ние да го познаваме лично. Лично да познаваме Исус. Кога? Когато ни отговаря на молитви. Най-дребните неща. Търсете Господ. Нещо не върви. Спри се за един миг. Помоли се и ще видиш, че нещата ще тръгнат. Казвам им, може много хора ми се смеят с този котарак, обаче ми давам примера с моя котарак Ришко. Като чуе, че колата бръмне на село, като чуе, че колата бръмне пред вратата, той се качва на портата отгоре, на вратника. Аз заключвам колата, излизам и той зад главата ми. Мяо, обръща. Мяо и оттам скача е тук на гърдите. И ми се доверява. И Бог ми говори чрез това коте. Петре, довери ми се, бе. Ма довери ми се на мене. Довери ми се. Сестро, довери се на Господ. Довери му се, той ще разреши проблемите. Ама не, аз не знам, нали, аз съм много грешен. Аз питам ли Ришко дали е грешен? Ма не го питам. Радвам му. А виждам, че е грешен и той. Захапал едно малко коте и го бие с лапата. Ей, какво правиш? Захапал го за врата и по-удър шамари на малкото коте.
Въпреки това му се радвам. Разберете, Господ ни се радва. Небето се радва на нуждаещите се, които имат нужда от небето. Не се радва на тия, които казват, нямам нужда от Господ, нямам нужда от Евангелие, нямам нужда от църква, нямам нужда. Нямаш нужда, ама имаш нужда. Точно ти имаш най-голямата нужда. Така, времето на отлетя. Има ли други въпроси? Брат Пламен. Няма въпрос, исках да допълна нещо. Да, добре. Въпросът с десятъка. Като хода по различните църкви и много се споменава, дори на вярата това, когато апостолите събираха дарове и помощи, хората даваха дори повече от възможности си. И това ми процитира като, че десятъци се събират. Но тогава случая беше такъв, че пророк Агей беше пророкувал, че ще има голяма криза, ще настъпи голям глад и апостолите събираха да помагат на брата. На бедните, да. Да помагат на тези, които ще изпаднат в нужда. И затова хората даваха и повече даваха, отколкото можеха. Всеки си правеше минимална възможност да оцелее. Да, и останалото го даваше. Ето това, като слушам в църквите, па и жена ми един път. Ето хората са давали повече, отколкото... Сега това няма какво ще има с десятъка. И това го смесят за десятъците и насърчават хората да дават, ако може, и повече от възможностите си. Да, ако за да, да си изпълниш обещанието, давай повече, да замажеш работа. А искам да кажа там за разводите, чето в една книга православна, един свещеник съветва там да не се развеждаш и дава един истински пример. Едно семейство, жена, две деца и съпруг. Жената много вярваща, много се моли, постоянно се моли. Възпитава децата си в молитва, възпитава ги във вярата. И прави всичко, което зависи от нея, за да се опази дома ти. А мъжът ти е тръгнал по жени. И до такава степен вече се самозабрава и разчита на дълготърпението на жена си, започва да си води приятелките във къщи. И като питат децата, ма коя е тази жена, защо ще спи във къщи, ма това е приятелката, това е колежка на баща ти, ще преспи и утре ще отидат те на работа. И тя ни им казва на децата и крие всичко това. И цялата болка в нея се е събрала, но всичко тя с дълготърпението си, само на Бога казва мъжите си. Минава се време. Мъжа и се разболява. Той пада на легло, тя започва да го гледа. И той тогава осъзнава колко му е верна и добра жената. И тогава приема той вярата, като вижда как тя се грижи за него последно. И се спасява. Тогава приема вярата и умира в последствие като вярваш. А децата порастват във вярата и никога не знаят, че баща им е такъв. Не се съблазняват от това. Не се е оплаквала. И те също тръгват във вярата и се спасяват. Жената също се спасява. И ето тук е довежда едно дълго търпение, когато човек може да изтърпи и да понесе в името на Бога и с добро да победи злото. Ако обаче са се развели, децата ще знаят. Не може да не знаят. И още един пример. Тук между нас е брат Димчо. Работата не върви там. Когато дойдоха те при мен преди да се оженят, аз се видях, че тая командирка кара се, вика и аз вика, вие сега се карате, пък да се ожените, знам какво ще се случи. Не може само да се карате. И те стигат до там, че нали, развеждат. И той сега, ако се ожени за друга жена, прелюбодейства. Но има изключения. Той ми казва да се моля за него, ако Господ каже да се ожени втори път, за която и да е някоя жена, ще се ожени. Иначе той няма да се моля. Аз да се моля. И аз се моля. И съмнявам, че се намирам на Бачо Киро църквата, виждам там едно момиче,
И чувам глас. 81-а година. И пратих норчето да отида да я пита коя година е родена и тя казва 81-а година. А тя пък сънува сън. Мога ли да кажа сън на Гели? Тя сънува, че Димчо се дави в морето и тя се хвърля в морето и го изважда и го извежда на брега. Спасява и когато се дума от този сън, отваря Библията и казва, жена ще спаси мъж. И разбира, той Господ ги подготвя тия работи и когато той отива да я покани на кафе, тя го пита само за кафе ли ме каниш, той каже, не само за кафе, ами аре да ходим при родителите да се запознаят, запознаха се, сега живеят, пеят, ходят, знам, че като пътуват, двамата пеят много хубаво и си живеят. Ето, нали, той е бил разведен, тя е момиче. Ожениха се и защо Господ ми посочи нея? Защото тя е най-подходащата за мен. Тя е най-подходащата. Той знае. Брат Димитър съм го слушал за един незнам от Пазарлик, не беше пастир, който се е помолил, бил Ергени. И Бог му казва, ето ти, тия трите, която и да се ожениш, е подходяща за теб. Но ако мене питаш, тази е най-подходяща. И той е послушал. И си живеят много добре. И са прекрасно християнско семейство. Какво означават тия примери? За кого ви ги казвам? Не дейте да съобразявате колко е красива, колко е съблазнителна, колко е секси и какво е. Защото това е нищо. Това е нищо. И има сестри, които идат тук облечени така сексапилно и викат, защо ме нападат демони? Ми затова те нападат демони. Защото ти е в църката да съблазняваш мъжете. Затова те нападат. И вече не идват. Ето тук беше едно момиче. Еми, извинайте, гащите му се виждат. Мили жопи, викам, какво си дошла тук на... Еми, нямам по-къса пола. Ей, нямаш по-къса пола. Прей, нямаш по-къса пола. За съжаление и некои братя, тук им казаха, бе, вижте какво, момичетата съблазняват мъжете с голи крака. Ама и вие мъжете, като сте с голи крака, съблазнявате жените. Е, как се съблазняваме? Ние сме с такива, какви беха? Бермути. Бермути. Не може. На брат Димитър, брат му беше в Америка. И аз слушах една проповед в Конгрешанската църква. Американски християни ходят на опера и на театър с костюмирани мъжете, жените с дълги рокли. А на другия ден дойдоха на църква по джапанки, вика и шорти. Ето това го чух от брат. На другия ден дойдоха на църква по джапанки и по шорти. Сега не казвам, че всички американци са такива. Има си християни в Америка, които са стабилни, които... Но не може, почитаме ли Бога? Какво означава това? Че почитаме театъра повече, отколкото Господ, който е тук между нас. Така по въпроса за десятъка. Може да давате, давайте. Защото който щедро сее, щедро и ще жъне. Но не се хващайте на никакви законови, защото хванете ли се, трябва да ги изпълните. Хванете ли се, трябва да ги изпълните. А не можеме. Господ казва чрез апостол Павел. И тия, които ви проповядват закона и образването, и те не го изпълняват. Не го изпълняват. И тия, които ви казват, пазете съботата, и те не пазят съботата. Защо? Ами защото ако дъщеря му не пази съботата, законът е такъв. Трябва да я вземе, да я заведе на края на града и той първо да хвърли камън и да я убият с камън. Кой адвентист го е направил? Но немай да го направи. Немай да го направи. Но ако си решил да не работиш съботата и пазиш дена, за Господа го пази. Ако си решил в неделя да не работиш, да ходиш на църква, за Господа го правиш. Ако си решил в понеделник да
да православната църква твърди, че така има твърдение, че понеделника е за усилване на ангела и ако постиш понеделник и не работиш понеделника, се молиш, твой ангел става много силен. Добре, ама ако във вторник греших, не знам дали ще бъде силен. Не само понеделник. Трябва да се пазиш и вторник, и сряда, и четвъртък, и така нататък. Но това след като Христос ви освободи, не се връзвайте под човешки робство. Под човешко робство. Пари трябват за Божието дело. Давайте за Божието дело. И Бог благославя ония, които дават. И тук между нас има хора, които дават. За хора, които са болни, за парализирани. За жена, която да гледа, той е парализиран. Но ги дава така, че не иска да си бие върба. Не иска да се знае. На мен ми подредиха, подариха ми една врата, но те казах, не искаме никой да знае. Никой да не знае. Или си загуба награда. Вчера имах имен ден. Подредиха ми апартамента и чистиха прозорци, всичко. И на вратата казаха, не искаме никой да знае. Не искаме никой да знае. Така трябва. Така трябва. Така трябва да бъде. Иначе си губиме награда. Ако кажа, аз дадох 50 лева за Божието дело, аз дадох 100 лева. Изгоряли са. Изгоряли. Добре, има ли други въпроси? Днеска е ден за въпроси и отговори. Брат Христо се чуди дали да зададе въпроси. Не, аз чакам някой друг, защото не искам да превеждам. Моля? Не искам да превеждам. А, ти искаш да си накрая. Добре. Има ли друг въпрос? Сега, вие сте свободни. Ние не учиме, не давайте десятъци. Ние не ви учиме, но когато ни питате, трябва да кажем истината. Независимо от последствията за нас. Новия завет, жертва и принос вече са прекратени. Има още една жертва, която пише на календарчетата в православната църква. Свеща е жертва пред Бога. Жертвите са прекратени. Нема да заблудите Господ с една свеж от 20 стотинки, че сте принесли голямата жертва. Но това не значи, че аз съм съгласен, запали си свеща, моли се, кажи както гори тая свеща. И издава се така и моето сърце да си да запали за тебе, Господи, и може да се молиш. Но не вярвай, че си дал една свещичка и вече си принесъл жертва на Господ. Не вярвай, че ако заколиш едно агне или една овца и си дал жертва, край, след Голгота свършиха жертвите. Свършиха. Но има едно нещо, което евангелистите се заблуждават, че от тези жертви слагате думата корбан. Корбан. Тя също е жертва. Но корбан означава оброк. Дал си оброк пред Бога. Дали си в Новия Завет, дали си в Стария Завет, непременно трябва да го изпълниш. Иначе разгневяваш Божия ангел. Защо ти е синко да даваш оброци и да не ги изпълняваш и да разгневиш Божия ангел? По-добре не давайте никакъв оброк. Но и в Новия Завет има хора, които дават оброк. Брат Златан е бил на фронта. Пастир, брат Златан. И ми казва, че ако се върна жив от фронта, ще избия, вика, всички свещеници. Поповете лъжат народа, аз ще ги изтрепа. И го пратили да хване език. Да хване език. Германците ходили от един извор да си наливат вода. И те, българите, пратили засада около извора, за да хванат германеца, нали, езика, за да могат да разберат там позициите. Обаче, когато отиват към около изворчето, германците ги откриват. Осветяват ги, вика, стана като ден. И като започнаха да ни перташат, вика, с картечниците, аз се скрих в една котловинка, в една вада и куршумите удрат по касата.
чок, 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 зън, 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 по каската на главата. И тогава аз направих оброк и казах: Света Богородице, ако ме извадиш от тоя ад, цял живот на тая дата ще ти давам курбан. И другите мои колеги ги избиха, на мен нито трашкотина. И го питам: брат Златане, изпълни ли си оброк? Какъв оброк? И ми обещал си, че на тая дата ще правиш, ма курбаните са забранени. Ама нема в Новия Завет курбани. Но брат Златане, ти си дал оброк пред Бога и затова не ти върви нито на сина ти, нито на тебе, нито на жената. Ти не си изпълняваш оброк. Знаеш ли датата? Знам. На този дата ще събереш хора, ще поканиш църква и ще направиш едно обощение и ще кажеш: братя, на тая дата, на тая дата ме разкриха германци и щеха да ме убият, но Господ ме опази. Независимо от това, че аз се молих на Света Богородица, понеже брат Илия Миланов каза: посочете ми един човек, който се е молил на Света Богородица и Бог да го е избавил. Казва се брат Златан, пастир от 50-та църква. Молил се е брат Илия на Света Богородица и Бог е разбрал, че търси него и го е спасил. Спасил го е, обаче той не дава оброк. Брат Петър от Марчаево, на 2 май, на 2 май, чува глас: Петре, бягай! И той скача, пъле раницата и бяга и вика на другите: бягайте! А другите се смеят и викат: той повърка ли се бе, какво му стана бе? И следващия миг, бам, един снаряд и ги прави на парчета, брат Петър е жив и здрав от Марчаево. Жена му православна християнка: Света Богородице, Исусе, смили се над моя съпруг да си дойде да си отгледаме децата. Денем и нощем се е молил за нея. 2 май. Брат Петър от Марчаево, после се ожени за сестра Грозда и ви казвам една тайна, го питам: какво прави се с пророчета сестра Грозда? Пред Бога ви говоря, брат Петър каза: лъже, лъже и лъже. И Божия църква вярваше 100% на Страгрод. Направи един банкет, една дълга маса в неговия дрой, покани целото село, покани ме и мене. И понеже нямаше за мен места, той ме служи до него там на председателското место. Ти се ни, аз те говоря. На 2 май се случи това, това, това с мен. Благодаря на Бога, за това съм ви поканил, да знаете, че има Бог. И тоя Бог ме избави и ме спаси. Е, тоя курбан, какъв е тоя курбан? Престъпление ли е? Не, не е престъпление. Напротив, цялото село знае, че Петър еди, кой си и така нататък. Сега обаче едно момче тук има проблеми, малко ще прекъсне. Да? Нещо го стяга и не се чувства добре. Тук те стяга? Тук тук е гърдите. Яло? Да. Да се изправим. Как се казваш? Максим. Ей, не бой се. Патриарха ми се казваше Максим. Господи, моля те, Отче святи и правени, изповедствай господарю на вселената, погледни от небето върху твоя раб Макси. Помилвай го, смили се за него. Ако има наследствена обремененост от родители и прародители, покрия своята кръв и унищожи. Ако има клетви, магиосничество, заклинания и други сатанински и магиоснически дела срещу това хубаво момче, разруши делата на магиосниците и ги върни върху главите им. Слава да бъде нимата! Алилуя! Дяволе, да се махаш от твоя брат Максим. Напусни тялото му. Дух на шизофрения. Ти, дяволе, се правиш на шизофрения.
напускай тялото му, излез, махай се със твоите образи и заплахи, вън, напусти тялото му, иди там, където Бог те вгледа в място. Не се връщай, не обръщай друга душа, не се докосвай от друга душа. Господи, мили се над Максим, каквото ти е съгрешил от малко детенце до днес, прости греховете. Един дървен плотноход. Дървен плотноход плува в морето. Ами, да, ходи си съде, ходите ли са? Ходах първа евангелска, а утре ще ходя за първи път. Няма значение. Ама редовни ли сте на първа евангелска? Аз съм редовно, да. Да, да, считам нитко се вижда месец. Ами брат Димитър, ако иска да го помагаш? Трябва да дойдем у вас, да ви погледнем книгите, да му погледнем стаята. Има ли там Битълси, други? Не, няма, аз изхвърлих. Книгите са между двата на етажа, между апартаментите, само не знам как да ги изхвърла, на бокука или трябва да ги гора, или какво. Имахме марксизъм, ленинизъм. Ами марксизъм, ленинизъм, колко Ванга да имаше, бе? Ванга имаше. А, Ванга, ама какво се държите дома Ванга, бе? Ама изхвърлих ги, ама Ванга и марксизъм, да и не ли? Да ги гора ли? Запали и се не бой. Да, изхвърлих, но от баща ми беше инженер, минутолог и имаше някакви такива пъщяки изхвърлих. Ама за... инженер, такива инженери не мога да ги изхвърлиш. За откриване на вода ли са били, за какво не знам. И като ги изхвърлих, ми улек на нещо, но мен е било. За откриване на вода има едни електроди и това е дяволска. Може да седите. А и той вярваше в извънземните баща ми и после Максим почна да говори за извънземни. Не, той почина преди 4 години. Ама тия багети и тия извънземни е същата работа. Ето резултат. Къде са багети? Аз ги изхвърлих. Изхвърлих ги отдавна. Добре. Може да има и други неща, но... Аз съм говорил с такъв човек, който беше. Да. Какво правиш? Ами вика не каже какво има. То. Ами има и нещо друго. Но и ще не искам. А не го казвам. Да, и друго искам да ви кажа. Има и друго нещо. А, това другото той го знае, ама не го казвам. Не го казвам. Значи... Това разбира, че го знам, аз за това го искам това... да ми каже какво е. Викам как отрива. Абе, това бил ток, и аз към каже какво е. И той вика, ами има и нещо друго. Но ми ще да кажа. Чува глас. Чува глас. Да, да. Чува глас като Петър Дим, нали? Да. Окото. Той да е в окото, но не му говори там. Значи мама се разболя, тя почина преди татко, 5 години на сега само, откакто мама почина, но предната година преди почин получи инсулт и така гледах я, но през това време те ме бяха казвали, че трябва да ходим на екстрасенс. И аз ходих на екстрасенс заради мама, за да само и само да се оправи. И екстрасенската каза, че в един момент, защото мама искала да си отиде, каза, не знам дали не направих на грешка, като задържахме душата и на земята, защото каза... И как ти задържаваме? Тази екстрасенска как го говореше. И после Максим се почувства зле. Доста време беше, сега не мога да кажа точно, но беше около Коледа, Нова година. Не, точно пред Нова година беше, защото той вика, мамо, зле съм, какво да направя, много съм зле. Викам, дай да ходим на тази екстрасенска. И отидахме, от тогава стана още по-зле. И нормално е. Още по-зле стана. И тогава аз идвах при вас след това, да вие се молихте за Максим, защото той стана в един друг свят беше. Беше взимал, беше пушил трева и след това три пъти влиза в болница и това продължава вече да мини. А тревата какво стана? Ами оттам не знам какво е имало и още друго нещо с тревата. А цигари пуши? Пуши цигари, сега много му се пуши и... А иска да излезе вънка да... Искаше да излезе навънка и аз не му дало. Айде да се помоля. Искаш ли да отправиш цигари? Да. Искаш? Да. Ама имаш и цигари. Сега, сега. Не дай ги.
Стъпът ги каза, мразят е дух на никотин. Айде. Махай се от мен. Не те искам. Чакай малко повече, когато да го настъпа, защото ти го жалиш. Дух на никотин. Не те искаме. Махай се от Максим. В името на Господ Исус Христос. Дух на никотин, който се представяш за вещество, но за това вещество стои демон. Бяс. И този бяс сега ние, Църквата Христова, като съединяваме в Божието Слово, в името на нашия Господ Исус Христос, със силата и действието на огъня на Святия Дух ти заповядваме. Напусни ума и волята на Максим. Напусни тялото му и отиди там, където Господ ти е определил място и не се връщай. Напусни душата му. Напусни духа му. Напусни дома му. Излез от това тяло. Да, Господи. Сушен и чисти. Лъжлив дух. В името на Исус напускай. Отиди там, където Бог ти е определил място. Сатана, напускай тялото на Максим. Освободи го и престани със своите лъжи. Твоите измами. Отиви там, където Бог ти е определил място. Господи, моля те, бронирай го срещу силите на тъмнината. Бронирай го и разчупи, разруши, изгори всяка сатанинска връзка, всяка сатанинска верига, всяка сатанинска клетва, всяко сатанинско проклятие. Разруши ги, унищожи ги. Ние благославяме Максим. Да бъде благословен, да бъде здрав, да бъде свободен, освободен от цигари, от алкохол. В името на Исус. Амин. Значи, преди да се молиш за цигарите, виждаме една перка на двигателна лодка, ще върши перка на лодката. Но това е преди цигарите. Сега, Максиме, идваме. Вие казахте за екстрасенсите, но отрекохте ли се от това? О, да. Разбрахте, че това е? Да, отрекла съм се. И съм се покаяла и аз съм приела Господ Исус Христос за мой личен спасител и личител. Амин. А от наркотиците отказали си? Отказали си? Максиме, ти отказали си от наркотиците? Трябва? Да. Имаш ли дом? Не, няма такива неща. Той взима лекарства, от това ви разказах за доктора към нашата църква и препоръчам. Ето като има един младеж, казваше се Илия, като тебе. И той беше много зле с наркотиците. Молихме се за него, сега е свещеник в град Правец. Бог го освободи от наркотици, от цигарата, от какво, от всичко. Освободи е тук да седеш. Или? Така че вярвай, Бог е който освобождава. Той разбърза и освобождава. Той самият ми призна, преди аз да дойда първи път при вас, че мамо, аз се чувствам християнин и ходихме, запалихме свещичка, той пожела да ходи, да вика, мамо, отиваме след, излезе от болницата. И после отидохме там при тази психиатърка, аз ви разказах, да. Тя тогава, аз изподелих, нали като на доктори, да. И казвам, а така, ходихме на църква, Максиме, аз слез на земята, бе, кви църкви, кви работи, и после той се вълщи пак, и пак гледа в болница, и три пъти. Еми, том са тези психиатри, те не вярват. Те не вярват. Те не вярват, аз разбирам и просто те ме отпускват, аз понеже се моля и се пречиствам. Тук дойде една жена. И аз усещам някакво. Тук дойде една жена от Дупница. Баща и учител и тя учител.
И дойдох ето с колата. И влезнах аз в колата, тя пуши цигара една след друга. И я питам, виждаш ли някакви образи? Ама ти вярваш ли ми, ако ти кажа, че виждам? Да, вярвам ти, бе, момиче. Чуваш гласове, нали? Чувам и гласове. Вярвам. Ама наистина ли ме вярвам? Вярвам ти, бе. Нито доктор, нито психиатър, никой да бе. Глупо се говориш, бе. Това не е верно. Нито баща ми, нито майка ми, никой не вярва. Аз ти вярвам. Влизи тук да се помоля. Не, няма да се. Е там, бъдещето, а ти вие като свършиш, тогава ще чакам го. И аз нещо ми попита за банка и аз почнах да го а тя не остана, защото е слушала. Стрила се отзад и слуша. Може ли да ме обърнете внимание? Може. Ела тук. Разбрах. Ходих на гроба на банка. Учителка! На гроба на банка и я лежала на гроба и се молила на банка. И като изгледнах от там, от дропите, сетих се, че тогава почнаха да ми говорят. Тогава почнаха. Затова Максиме ти питам, дали ви да сте се събирали и да сте викали тук на някой умрял. Някой умрял да е катастрофирал, ваш приятел, роднина, баба ти, дядо. Нещо. Не, не си спомня. Добре. Не се спомняш откъде идва? Икона на банка, така ли? Да, не съм имала книги, имаше, ама аз изхвърлих. Ама те има ли книги на банка? Ама ходиха ли при банка? Да, не сме. Добре, добре. Ти е договор има. Еми няма вече мирни договори. Някой има ли мирни договори? Аз имам договор. Чичо Митко, това е Максим, който е роден на твой кода. 22 април. Април. И аз, моето желание беше ти да го кръстиш. Ама не ли кръстиш? Не, не. А, трябва да се кръстиш. Трябва да го кръстиш. Да. Моето така ми беше. А, ние имаме вкъщи този. Имаме, да. Да. Той Максим го има. Добре. Да. А, този кораб поначава църкваш. Добре ли той? Време на време да говориш на църква. Кораба е църквата, морето е света. Само там е спасение. По църквата. Иначе си си отдаваш. Мога ли да дам едно свидетелство? Първо евангелство. Едно свидетелство. И той ще дойде утре. Да, да. Да, да. Даже ако запознах с Теодор, едно от момчетата в църквата. Ами добре, да, там да. Приятели да се намери, да, приятели. Да, намери приятели. Дага от тия приятели е там, в света, това е опасно. Да, той и сега няма да контактува заедно с къщи. Добре, така, нека да дойде, това е брат, да се помоли. Ела, брат. Могаш? Клани се за цитатите. Съпротивете се на врага и той ще побегне от вас. И още един цитат. Всичко е да в името на Господа Исус Христа. Като ти дойде желание да пушиш, да правиш нещо, призовай Господа Исус Христа и седни Божи, помилни мен грешника. Съпротиви се. Каквото прави на други, така ще прави на теб. Да се молим за брат Дермин. Господи, молиме се за брат Сергей. Молиме се, той е твой казал. Но ето лукавия го е ударил. И затова те молиме, каквото Кергин ти е съгрешил от малко момченце, от както се помни то, той е час. Прости греховете. Прости го с твоята кръв. И очисти го всяка неправда, беззаконие, порок, престъпление. Молиме те за съвършено очистване от всеки грех. Ако има наследствено опремененост от баща му, от родители, от прародители, до десета рода, покри всичко своята кръв и прости Господи и очисти го от всяка наследствена опремененост. Ако върху Гергин са изговорени клетви, заклинане от магиосничества, магиосници, от зли човеци,
зли желания, сатанисти, окултисти, всичките тия дела, моля те да ги разрушиш. Амин. Защото е писано за тебе, Исусе Христе, Сине Божий, Спасителю наш, писано е за теб, че Исус, Сина Божий, ще разруши делата на дявола. Молим те да разрушиш делата на дявола в живота на Гербин. Засипи делата на дявола в живота на Гербин. Дяволе, махай се, напускай гръбначния стол. Освободи дисковете, освободи прещените, освободи герган, махай се от тялото му, напусни тялото му, напусни душата му, напусни духа му, напусни дома му, отиви там, където Бог се определя място. Господи на силите, мили се за герган. Във раните на Исус Душе Святи и молим този човек да бъде изцерен с Твоето огнено присъствие. Молим Ти, Душе Святи, Ти си животворен дух. Изцери го и помилвай го. Исусе, Ти си казал, повярвайте, ще полагат ръце на болни. Ние с брат Димитър и с брат Плавен сме повярвали Те. И полагаме ръце върху Гергин. И те молиме това Божие Слово да дойде върху Герги и да изпълни това, за което е предназначено. Защото е писано, праща Словото си, то ги изцерява. Това Божие Слово да дойде върху Герги и той да бъде изцерен за слава Божия. Напускай краката му, Сатана. Освободи краката му, в името на Исус си заповядваме. И си казал Исусе, а повярвалите с името ми ще изгонват бесове. За Своето име сега заповядваме, за името Исус, бесове, които сте сгърчили този наш брат, напуснете тялото му, напуснете душата му, напуснете краката му, напуснете духа му, върно това тяло на честините. В името на Исус напускайте, излезте и идете там, където Господ е определил място за вас. В раните на Исус бъде изцелен. Отче Святи и правени поречи, Господаря на Вселената, погледни на Гергин, през жертвата на Твоя Син, през кръвта на Господ Исус Христос. Погледни на Гергин и помилвай го и благослови го с здраве и с изцеление. Слава да бъде името Ти, Свята Троице. Един Бог в три лица, слава на името Ти. Амин. Първо е един Кербушон. Кербушон. Но бабе ли си? Не, само Кербушон. Какво прави Кербушон? Второто една змия се движи и третото едно черно козле. Какво козле? Черно козле. А второто е змия. На името на Отца и Сина, всякия без памя, Исус Христос, Ти сега, Божи кой да бъде. И каква вражи сила да стане в коса, косно да се казва всяко. Амин. Добре, справи се ли тук, бъди и се ли. Ай, ставай. Има ли ми? А? Има ли ми? Боли ли? Не. Но. Ще се боли, бе. Кълне, кейно. И те не ми дори. Какво? Кълне. Кълне? Да. Терна? Кой му кълне? Малко кълне. А сега тук ли? Тук. Стара Мара, какво правиш? Страшно нещо е майчина клечва. Страшно нещо. Много ме нервира. Страшно нещо е майката да прокляне детето си. Страшно нещо е. Ма то страшно, ма Господ ще те съди за убийство. Ми това убийство да прокляне детето. Ами той като не иска да остави данчето, данчето ще им дадат дом, той не е да дадат на дом. Ей, по, е сега тази. Няма, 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 ня
едно цял ден ми уча като котка и ми нервира. И нервите ми вече издигат и наистина му кълна. Кълна, не знавам какво ми се струва. Ама какво да направим? Това правим като се молим. Какво се молим? Ти ако кълнеш, никой молитва не да се оправя. Не може да кълнеш, спира да кълнеш. И молите за мен е да се махне гледното. Мен и да спра да кълна. Ще дойде върху тебе злото. Ще дойде върху тебе злото. Майка ми прокляла една жена, че е правила магии и вика не можах да се издържа. Вика, майко, как може? Не може, просто не издържа, трябваше да прокляла. И после майка ми се чупи вика. И сега е зле и пада и ще искам братката да стане да се молим за майка. И много се от една клетка, как може? Не можах, вика, но отвътре ми не буди. Кажи на Господи, кажи Господи, мир ми дай. Мир ми дай, освободи ми, по-брожно ми кажа. Това е да се. Това е. Като е команда. Ами Петро да се молим и да освободи този дух на клетка. Тя не може да се въздържа. И майка вика, не мога да издържа, трябваше да прокълна. Просто не издържа. Това е дух някакъв. Натоварваш се. Разбирам те. И аз съм вършил този грех и съм ви казвал. Прослави ти Бога. Го изповяда, каза, че наистина си, наистина си проклела. Перво. Ама помоли се, Господи, прости ми. Господи, прости ми. Моли се и ние ще молим. Добре, сега ще молим. Защото той, който кълне, връзва себе си. Нали, аз ви казах, моите директори наказват ме абсолютно без никаква причина. Пращат ме в Египет за едни 7 мотокара, които Тодор Живков отива в Египет, Ануар Садат му ги показва и ни един не може, не работи и не могат да го пуснат. Нови мотокари не работят, не могат да запалят. И ме праща там да ги оправя. И всичките имаха една и съща причина. Стартерите бяха седели това двигателите на морето години наред и раздасяли там и не могат да запалят. Оправихме и ги запалиха. И като се връщат, искат от мен да кажа защо. Не работят. И аз написах едно изречение. Поради немърливо отношение на експедицията, защото преди да се качи на вагона мотокара има един час пробен. През този един час трябва да се пробва хидравлика, спирачки, двигател, а те направо са ги качили без да са палени. И пиша, при експедицията е проявена груба немърливост. И получаваме една заповед за наказание. Поради груба немърливост в работата, Петър Велев го наказваме от 8 на 2 раз. Поради груба немърливост. А какво се оказва, че той, който ги е пращал, ги е експедирал, е кум на директора. Разбирате ли какво става? Кум на директора. И аз отивам при директора и го питам, защо си ме наказал? Аз съм директор, да наказвам ти, оди се опака където искаш. Кажи ми, защо съм наказал, за да си поправя грешката. Псувал си ме на майка. Викам, аз съм християнин, не псувам. Това не е верно. Казаха ми, че ми псувал на майка. Оди се оправи къде искаш. И след 2-3 дена втора заповед, пак някаква заповед за наказание. Прехвърлят ме от една бригада в най-изостаналата бригада. И те идват, директорите двамата по пътеката, по алеята. Дойдоха е така на 3 метра от мен и аз казах, проклети да сте! Единият така се разтърси главата,
А другия ми изгледа и така с големи слово. Момента, когато казах проклетите сте, все едно един вагон дойде на главата ми. Слушай, Марио, все един вагон дойде на главата ми. И аз вечерта се прибрах и Господи, да не ги постигне това проклятие, да не умрат. Моля ти се, прости ми. Това, дето съм го изговорил, отричам се от думите си, тия хора да не пострадат. И Господ ми отговори, даде ми сън и каза. Аз сънувах, че стрелям по тех с пистолет. Бам, бам, срещу тех. И се оплаших и той ми каза. Не се притеснявай, извадих куршумите от патроните ти. Значи само си изговорил думи. Но тежеста върху тия думи дойде на главата ми. И аз не мога да се от тази тежест. Неква тежест ме мъчи. Нещо ми е лошо, души ме, мъчи ме. И срещам, аз съм и го казвал. Покойният Иван Михов, свещеник беше в това. Идваше и надолу към Марти там. И бехме приятели с него. И го срещам и му казвам, бе, знаеш ли, мъчи ме един грах, искам да го изповядам. Ми кажи, бе. Ми викам, проклех директорите. Той, о, ми те си заслужава, пик. И му казвам как е станало. О, ами мен ме направиха първи разряд. Те поне втори, вика, са те направили, а мен направо първи. Обаче ви казвам, в момента, когато казах, съжалявам, изповядай греха си, товара се срина и падна. Срина и падна. Тя сега го изповяда, но също трябва да се помоли. Господи, съжалявам. Клетвата е убийство. Не кълнете. Не кълнете. Кой го казва? Господ. А благославяйте. Не кълнете, а благославяйте. И така се молим за сестра Мария, сестра Мара, каза брат Иван. Господ да я освободи от тия клетви, защото първо навреждаш на себе. Първо навреждаш на себе. Между другото, аз имах едно видение на времето, когато бехме на Първа Евангелска. Пред мен застана един огромен ангел и каза, когато благослови, ще бъде благословен, а когато прокълне, ще бъде проклет. И който те благослови, ще бъдеш благословен. И който те прокълне, ще бъде проклет. И аз съм се пазил цял живот да не прокълна, но ето проклех, директор. Проклех. И знаете ли какво стана? Единият директор имаше бял мерцедес. Се удра в една топола, ама така се удра вървали топола, че се удра, завърта се и се удра в колонката по средата. Удра се там и двете му деца беха в гипсови корита. И той беше потрошен. Беше потрошен. И аз мисля, че аз съм виновен за тая клетва. Че съм виновен. А другия директор получи инфаркт и си замина. И аз съм убиеца на моя директор. Господи, прости ми. Господи, прости. Разбирате ли какво значи да прокълнеш? Също ви моля, когато ви попитам Божието име, не хитрувайте да лъжете, защото ще умрете. Няколко души съм ги питал Божието име и всички измрех. Ето като иде Радка и я питам, имам информация за тебе, че ти си информатор. Вярно ли? Питам те Божието име. Не е вярно. Пълна по стълбите на Александър Невски и умре. Вярно ли? Тук е сестра Мара. Една жена е обвинява, че сестра Мара е магиотница. И тя застава там и викам, питам те Божието име. Ти знаеш ли, че сестра Мара е магиотница? Знам. Питам те Божието име. Сестра Мара е магиотница ли? Да. Знаете какво стана с нея? Умря. Умря. Защо? От инат го говори. От инат го говори. Затова, ако те попитам, информатор ли си на държавна сигурност и си информатор, не да лъжиш, ще умреш. Казах на ангел Димов,
Ангел Дино беше председател на 50-ния съюз. Господ ми говори за теб, че ти си информатор и даваш информация за християните в доброволния кой беше? Отряд. Не е верно. Не е така, брат Петьо. И след няколко дни получи инфаркт и умре. Никола Ангелко, имам информация за теб, че си агент на държавна сигурност. Вярно бе? Ти ли бе? Ти ли ще ми знаеш? Къде се намираме? Ти, аз знам за теб, че си ходил при баптистите. Абе, какво ме интересува баптистите, бе? Не е вярно. След половин месец и той се замира. Петко, имам информация за тебе, че ти си информатор и даваш информация за християните в партията. Петко Бачваро, вярно ли е? Вярно е, брат Петре. Истина е. Вярно е. Приехаме в партията и ми поставиха партийно поръчение. Да се сприятелиш с Петър Велев, да станеш приятел на Петър Велев, да ходиш с него, да му ходиш на гости, понеделник в него в дома му и да ни даваш информация какво говори Петър Велев, какво проповяда Петър Велев. И какво ще правиш сега? Отказвам се от това партийно поръчение. Минаха години и той да е тук. Брат Петре, аз ли съм той, за който си проповядвал, че съм признал, че съм бил информатор и съм жив? Ти си, брат Петко, ти си. Ето. Питам те Божието име и ти кажеш, не е вярно, брат Петьо. И айде, заминаваш. Пастир, владика, какъв ще да си? Вярно ли е? Вярно е. Когато става дума Божието им, запомнете, Господ никога няма да се съгласи да свърже името си с лъжа, защото Той е съвършена истина. Няма да се съгласи да свърже името си с лъжа, за да угоди на пастир, папа, патриарх или министър-председател и така нататък. Няма. И затова внимавайте. Ето сега ще се молим и за тия хора, Господ да се смири, но внимавайте, защото си играете с огъня. Господ ми дава информация сега за една сестра, че се занимава с тия работи и ще дойде време да я попитам и тя ще си изчезне, като каже, че не е вярно. Занимават се сатанисти между нас, идват и кълнат и свет ще им се завие. Не знам какво ще им се случи. Освен това, не дейте да говорите за човек, който нямате информация, че той е такъв. Нямате информация и отклонявате от себе си клетвите срещу еди кой си и еди какъв си. Еди какъв си. Едно дете боледува там и аз знам, че майката не е стока. Той е свекърът. И казвам, панахе тук и казвам, за да е болно това, ти си виновен. Е, какво да правя? Какво да правиш, бе? Ще се покаеш. Ще се покаеш и изповядаш и кажеш, аз това и това изговорих, това казах. Не си играйте с огън. Не си играйте. Освен това, много хора мен са ме клели. Даже ми се обаждаха на 31 ли беше на тия Хелоин, ноември ли, кой месец е там? Обаждаха се някаква сатанинска група от Перник. Ще те унищожим, ще те ликвидираме. Ние сме сатанисти. Още ли си жив? И аз им отговорих. Само гледайте да не ме изпреварите. От тогава не се обадих. От тогава ги нема от Перник. На 1.7. Цветелина и Анелия ще пътуват. Господи, благослови това пътуване. Опази ги живи и здрави да отидат и да се върнат. Амин. Господи, молиме те за тия твои рабини. Цветелина и Анелия, бъди с тях.
Да се помолиме за единство и добри взаимоотношения в дома ми и любов ваша сестра. Добри взаимоотношения в дома. За да има добри взаимоотношения, скъпа сестро, трябва да се покораш на съпруга си. Трябва да обичаш децата. Да не ги дразниш. Много родители дразнат децата и няма мир. Няма мир. Децата искат да знаят, искат да се научат от бащата, от майката. Момичетата искат да се научат от децата да готват. Майката ги, не пипай тука! Не е твоя работа. Не така. Помогнете им, дайте им там, те да го готват, те да го направят. Момчето иска, каквото прави мъжа, нещо копа, реже, нещо той иска, той да реже. Дай му той да реже, дай му той да го работи, дай му той да го копа. Така е било с мене. Искам да коса, толкова съм, нати косата, почвам да коса. Забивам земята, по-спокойно, по-полеко, почвам да коса. Срещнаме един полицай там във влака и вика. Помниш ти, когато беше малък, на 6-7 години, и се събрахме косачите от целото поле да те гледаме и ти косиш. 6-7 годишен и косиш като възрастен човек. Помниш ти, викам, не помня, но знам, че коса. Косе. Отидахме на Витоша тук на екскурзия и с един приятел и аз му казвам, Стояне, има Бог, повярвай, повярвай, има Бог. И в това време там косеха ливадите, един козач вика, ей, я елате бия двамата бе. Къде ходите тук, вика, като изоглавят ви ни по Витоша, я ви на една коса да видим дали може да коса. И аз погледнах как са косили и викам, косили сте като на враговете си, половината трева я не се окоса. Дай ми бруса да си наточи косата. Наточих аз косата, почнах да коса. Ма идвай тука бе, ще си изкараш некои лев, къде водите по... Викам, ние си изкараме левовете в завода там в Дима и идваме тука да на чист въздух. Обаче моя приятел му се развали настроението. И аз му казвам, това не е. Като дойдохме тука, аз се помолих на моя Господ, дето ти казваш, че не съществува и каза, Господи, ако чуваш нашия разговор със Стоян, кажи на тия косачи да ме поканат аз да кося. Кажи, и аз ти говоря тука пред Бога, и че не бех изказал мислите си в главата си, когато тия хора си правих, ей, елате тука, нави косите да покосите. Той му се развали настроението. Развали му се настроението и замълча. И накрая каза, абе ти внимавай да не те заплатат в някаква секта и тогава ще видиш. Аз внимавам, ама и ти внимавай, приятели. Внимавай, бехме приятели като ученици. Така че, викайте, Господи, направи това, направи онова. Помилвай ме. Днеска четах една глава там от Библията. Която започва с думите. Неразумните умуват. Неразумните умуват. Това е в Исус Син Сирахов, нека но ни. Отделяш това стих и надолу, като четеш, е ужас. Ако не си прочел горния стих и почнеш да четеш надолу, ще кажеш, какъв е това Господа, ма какви са тия думи, ма какво е това? Какво е това? Ма това Божие Слово ли е? Ама Божие Слово, защото започва с неразумните умуват. И надолу е лъжа и измама. И тая, ма Библията го пише, ма Библията, ма виж първия стих. Затова не взимайте отделни пасажи, отделен стих и да правите учение от него. Не правете учение от един стих. Да се молиме за Божият начин на живот и задомяване на надежден Диан, Цветозар, Жерар,
Георги, Кристиан, Александър, Тончо, Мартин за спасение на Славка и Маринка, които сами се молят и искат да бъдат спасени. Бог да бъде милостив към българите в чужбина, към сираците и вдовиците. Амин. Добре. Господ да се смили на тия младежи, да им намери Господ и съпруги и съпрузи. Подкрепете ме в молитва за моят Вучо Стоян, блъснате от кола. Има счупени ребра и крайници, Роси, от Ямбол. Милост Господи за Вучото на Роси. Ще заздравят ребрата, но краката не се знае колко се изпотроши. Много забравям. Имам силен световъртеж и високо кръвно налягане. Нямам 50 години. Бог да ме изцели окончателно. Амин. Ваша сестра. Преди няколко години Снежана си отиде. И аз имах много високо кръвно налягане и започнахме да ходиме през седмицата и в неделя на Витоша. И като започнахме да ходиме на Витоша от Княжево нагоре и кръвното се нормализира. Движение. Движение. Живота е в движение. Но има и още нещо. Много пъти съм ми го казвал и сега ми го казвам. Причината беше, че имах едно видение. Ето ръката ми наредени кебабче. Такова кюфте, кебабче, кюфте, кебабче, кюфте. И вика, от това ти е кръвото. И лекарката ми каза. Аз си казвам тая работа, тя ми каза. Сега нареди една круша, две ябълки. Една круша, две ябълки. Една круша, две ябълки. И нещата се оправят. За покаяние и спасение на Донка и Николай Руска. Амин. Кажи, брат Иване. Иска да прослави Бога. Е, след малко. Може ли да прослави Бога? Казвай, слава на Бога. Господ, моите молитви слуша. Вчера, през това време, моя син отима на Бояна с 64 рейса и навръщаме при гробищата с друга кола. Останало се пъсна един пръст. За да го удари. И се презвъртила катастрофата. И терна велика, майка само ма кале, но Господ ма избави от смъртта. Това са неговите думи. Добре, сестра Мария, излезна майче. За изцеление краката на Руска. За пълно физическо изцеление на майка ми Йорданка след инсулт Мариана. След инсулт Мариана. Искам, тук се посещам, вчера ми се обади Таня от Пазарджик. Това момиче се запознахме на Кръстова гора, то повярва. Стрика му ли, леле му повярва, дойде в София, ожени се. И един ден я съм ви разказвал, я виждам през лятото в
Петицата убила си главата, целата се забравила. Какво бе? Какво си направила? Нещо, проблем ли имаш? Ще ти кажа, като слезе. Божия църква ми казваха, покривай главата си, когато се молиш, когато се молиш и когато пророкуваш. Аз отговарях, нямам такива убеждения. Покривай главата си, когато се молиш. Нямам такива убеждения. И сънувах сън. Господ Исус Христос ме пита. Таня, обичаш ли ме? Да, Господи, много те обичам. Ще изпълниш ли една моя заповед? Да, Господи, ще изпълня. Острижи си косата, обърсти си главата. И аз вика го направих. И след това Господ ми каза, излез с обърсната глава и иди на църква. Срам ме е, Господ. Е, щом те е срам, покри си. И сега съм с бърсната глава. Затова съм се убила. И от тогава Таня си покрива главата. Но сега се обади, получила е инсулт. Да се молиме за Таня, Господ да я докосне и да я изцери. До вчера ми се обадиха за тоя брат, който беше получил преди 2 месеца инсулт. И сега жена му ми казва, лекарите казаха, можеш да си караш колата. Амин. Можеш да си караш колата. Разбирате ли какво става, когато Господ подейства? Така и за тази наша сестра Таня, Господ да я докосне, да я върне. Тя е млада жена, много по-млада е от мене, може би 30 години или повече. Когато се запознахме и тя повярва, беше ученичка, може би там 18 години. Но има едно нещо, тя, което е изповядала, като ученичка е била такава началник или вожд на банда. Банда, момчета, тя ги е ръководила. И се е покаяла, и се е новородена, и благословена, и така нататък, но не знаем. Не знаем защо така се е получило. За леко нараняване на Дарина. Господ да благослови това дете Дарина, майка й иска да се молим за нея, това нараняване да няма. За дете на Лука. Господ да благослови Лука с дете. Тук се спирам за Лука. Имаше един Лука в долу на 2-50-на, беше дякон. И той се разболя. Тежко беше в болницата и вече умира. И се помолил, Господи, децата ми са малки. Майка ми е болна, жена ми е болна. Тия деца, какво ще стане? Моля те, изцери ме. И тогава Господ му каза, изгони Сатана. И той казал, Сатана, дяволе, в името на Исус ти заповядам да се махаш от живота ми. А докторите го чакат да издъхне. И един от докторите, виждаш ли го? Виждаш ли го, дявола? Как изглежда? Обаче след тая заповед Лука оздравя. Оздравя, върна се в църквата, майка му се премира, децата му пораснаха, жена му оздравя. Разбирате ли какво става? Понякога болестите какво представляват? Какво представляват? И някои хора учат, Бог ми даде тая болест да ме усъвършенства. Абе как ще те усъвършенства с болест? Ма как ще те усъвършенства с болест? Ама Йов, нали, Бог го изпита. Ама Йов го изпита, бе, ти непорочен ли си като Йов? Бог говори за Йов, виж, непорочен, праведник. Така и ти ли си като Йов? А тук Луката свидетелства, казах, дяволе, напусти тялото и оздравя. И оздравях. Колю, рак на ухото. За неговото възстановяване, брат Йорди. Ако оперирано,
Господ да му е на помощ да го възстанови. Заневена след тежка операция и физическо възстановяване Валя. Амин. Има ли някой да прослави Бога? Да. Кажи, сестра. Аз искам да благодаря на нашия Господ за малката Изабела. С молитва и с антибиотик. Няма значение. Лекарите помагат, разбира се. Спря. Спря. Аз не съм видяла, защото съм. Да, тя ти казва, че детето е добре. Добре. А, сестра там. Аз искам да благодаря на живия Бог, че оня ден направихте катастрофа. И Бог ни пази живи и здрави. Благодаря му. Невредими. Слава на Бога. Много беше тежка катастрофата. Когато ми ще остава, обаче ние сме цели да видим. Дявола, явно сме им отворили вратичка. Ще се молим за това, да. А, аз искам да кажа нещо. Поминалия път мисля, че ви казах, че сънувах сън. Сънувах един катаджия, който ми казва, ще те хвана аз тебе, ще те хвана. От село Саранци, надолу към отклонението за Усойца, има едно надолно място такова, което аз засила малко и изключа на по инерция и минава. А там има едно отклонение за гара Саранци и има знак 60 км. Но аз там си минавам редовно с и никой, който върви пред мене, не намалява на 60 км, си кара 80-90. И винаги нарушавам този знак. Обаче сънувах един катаджи, че ми каза, ще те хвана. И започнах да намалявам там, на това кръстовище. И онзи ден си отивам на село и точно на това кръстовище катаржите се скрили там в отстрани, излиза един и дойде при мен и вика, знаеш ли защо те спирам? Викам, не знам, а карах баба. Караш без светлини. И ме глоби 20 лева. И аз казвам, Господи, катаржията ме хвана. Това ми е, дето нарушавах тук и карах с 90, където е 100, където е 60. Катаржията ме хвана. А Господ ми каза, ще хвана катаржията. Не дай да караш тук 100 км, защото има ограничение 60. А то е, защото там вече са започнали от гарата да излизат автобуси, понеже влака е до там, нали, и ги прекарват с автобус за Камарц. И може да стане катастрофа. Но мисълта ми е, че заканата на катаджията се изпълни и аз благодаря на Бога. 20 лева е глобата, не е много, но да си имам едно на ум. И от следващия път, и като си идвах вече от Камарци, си намалих там, пуснах това гъста, и той си намали на 60, минах си на 60, викам, Господи, сега нема катажи, обаче утре ще ме хванат с нещо друго. Така, некой дигаше ръка там. Ясно. Аз искам да благодаря по принцип на Бога, защото е имало случаи, в които ме изтрелява и освобождава. Искам да го благодаря за това. Така, там, кажи. Слава на Бога, брати и сестри. Която конференция брат Павел има видение и това видение ще изпълни. Пасторите казаха, ако някой иска да живее не за себе си, не за дявола, а за Исус, нека да пусти. И аз пустих с тялото си сърце на тези, които са ме. Са ме ограбили и са ме оставили на улицата. И Бог ми се вика каза. Минали ми надявам, пратната телефона от родното място, който съм персонал човек. И в този телефон имаше карта памет с християнски песни. Дълго се вайка за този телефон, за тази карта памет. Но
вчера купих един таблет, в който таблет, има карта памет. Бог ми възстанови картата памет. Благодаря му за всичко. Слава на Бог. Добре. Слава на Бог. Друг има ли там? Кажи, Емилия. Благодаря на Господ, че винаги ни е помагал и се грижи за нас по чудесен начин, снабдява на жизнени и ни е защитавал от всякакви проблеми. И сега му благодаря и тази седмица на няколко пъти ни помага и просто в последния момент снабди другите ни и ни защити по чудесен начин. Слава да бъде на името. Благодаря му, че и за напред в него във власт, да ни помогне и защити до край. За слава на името. Слава на Бога. Друг? Няма. Тервел. Тук на дрехата на една дрехка. Само едно. На дрехата. Аз се разслужил. Добре. Ще я прочета. Тервел ни краде парите. Нарича баща си кораб. Биво, обижда ни, бие вратите с всичка сила, сигурно удар вратите, траска, боска, каквото, какво да правя. Покаявам се за всички клетви, нека Господ да му прощава. Грешна съм, прости ми Господ. Амин. И той не е добре. Ще се молим за ли? Друг? Няма. Ти ли? А, става да се молим. Добре, айде. Какво? Не може да си помоля да ми... Ела, ела. На моя син с приятел, къде живее в Лондон с нея, да взема да го закара в групите и от тогава нещо ми стана с мен. Какво не се, аз не разбрах. Твоя син? Моя син живее с една жена, която е в Лондон. И заедно. И тие като идваха тук насам в нас, стояха малко шестина дена, тя го е задела на рупите. И от тогава нещо ме стана с мен, нещо... Чувствам много нещо, мога да седна на стола, просто... Разбира... Тя българка ли е? Българка е, да, е живее в Лондон. А живее в Лондон и в Анга. И ми... Ще се молим за него, ама той трябва да се покая. Ама и за мен мислим да се помоля. Ама и за тебе ще се молим, ама това не е играчка. Той е на възраст. Трябва да разбере, че отиването на рупите го натоварва. Рупите е гнездо на бесовета. Той се каже, ти мирният договор. Там пише за банка. Да се отрича. Да, да, аз му казах, но искам да се поговорим за мен. Кой го донесе? Аз. Бог да те благослови. Ама сега се молим. Съхне ми устата, не знам, но като вземе едно лукче, се оправя. Ама сега се молим, няма как. Нали това ми е лекарство, така че вътре има, какво беше, мента ли какво е. И ментата ми помага. Може би настивам. Аз път така. Върху леглото без чершави, без завивки. Иначе се пота. А па брат Димитър ми е казал, ако искаш да не се потиш, спи без потник. Помниш, ти си ми казал, спиш без потник и няма да се изпотиш. Кажи се, трава. Нека да се помолим, тук те... За тия? ...дето вънка правят белите, че те влизаха вътре, искаха да откраднат това на чешмата, тук раздвига касата, взеха парите. Това е много,
Господ да им промени мисленето и ума и да ги насочи на друго. Да, да се молиме за тия деца. Години правят тези години. Да, да. Да се молиме, Господи, защо ги пращаш тук да ни тормозат? Освободи ни. Амин. Защото не е случайно. Има нещо и в нас, дето не е редно. Ще се молиме за те, Господа, промисли. Да се изправим, защото мислам, че няма да. Благодариме Ти, Господи, и за днешния ден. Благодариме Ти за това събрание, че ни даваш възможност да се срещаме, да разговаряме, да се молиме, да схвалим името Ти, да пееме и да се насърчаваме. Господи, имаме нужда от Твоето посещение, от Твоята сила. Амин. Молиме Ти, Господи, изпълвай ни с присъствието Си. Пращай ангелите си да ни пазят и да ни помагат. Молиме се, Господи, сега за Светелина и сестра й. Придружавай ги в това пътуване. Молиме се, Господи, да пристигнат живи и здрави, да се върнат живи и здрави. Смири се за сестра Мария и брат Иван. Смири се за Тервел. Развържи я и Йорданка от този дявол, от този бяс, който измъчва. Също и Тервел го освободи. Явно тия този гняв. Освободи го от този дух на гняв. Дяволът го изкарва от равновесие. Молиме Те, Господи, смили се за тия люди, които ги прочетах. Бъди милостив. Ето, една сестра иска в нейния дом да има единство и разбирателство. Това е напълно по Твоята воля. Дай разбирателство в този дом. На Невена й предстои тежка операция и молиме Те за пълно изцерение, за получлива операция. Молиме Те за Колю, който има рак на ухото, за пълно изцерение и изчезване на този рак. Смири се за Лука и помилвай го и подари му чадо. Дари им детенце за Леко. На ранената Дарина да бъде съвършено изцерена. Милост за Георги. Помогли му да се свести, Господи, като блудния син, да дойде на себе си. Амин. И да се извини на родителите. Да, Господи. За пълно физическо изцеление на Йорданка след инсулт. Господи, помилвай, ето ние сме свидетели на изцелени след инсулт. Смири се и за Йорданка. Милост за сестра Руска, изцери краката и премахни силните болки от краката й. Милост за спасението на Донка и на Николай. Милост, Господи, за Стоян, блъснат е от кола. Има счупени ребра и крака. Господи, молиме Те за съвършеното възстановяване и изцеляване на този човек Стоян. Молим за тази сестра, която е на 55 години и има световъртеж. Много забравя, а има и високо кръвно налягане. Отстрани причината. Господи, помогни
да намери истината, дай на лекарите знание, мъдрост, да открият диагнозата и да поставят правилното лечение. Но ние те молиме да докоснеш главата и да докоснеш ушите, откъдето зависи всичко това, и да нормализираш кръвното и налягане. Мощен и силен си да изцелиш всяка болест и всяка немощ. Молиме те за задомяването на тези млади хора. Надежден, Деян, Светозар, Жерар, Георги, Християн, Александър, Тончо и Мартин, за спасението на Савка и Маринка, които и сами те се молят, и ние те молиме, Господи, да им простиш греховете. Бог да бъде милостив към българите, които се намират в чужбина. Молиме те за нашите сънародници, Господи, които са в Америка, в Англия. Смили се за брат Петко, сестра му е болна също. Благослови майка му, баща му. Господи, помилвай ги, смили се за тях. Молиме те, Господи, и за моята сестра да я утешиш след загубата, след това преминаване на Румяна. Моля те, Господи, да докараш мъжа и до спасително покаяние. Милост, Господи, за всички Твои люде. Ние стоиме тук пред Теб и Те молиме да ни докоснеш, да ни благословиш, да изпълниш със силата си, както си ни обещал, че ще отидеш при Отца и ще изпросиш от Него дарове, които ще раздадеш на Твоя народ. И ние вярваме, че сме от Твоя народ и чакаме изпълнение със сила. Изпълнай ни със силата си, Душе Святи. Отче Святи, праведни, изпълни ни със силата си. Алилуя! Изпълнвай ни с присъствието си по всеко време на денонощието ни. Алилуя. Прости ни, че малко се молиме. Амин. Малко четеме Твоето Слово. Малко общуваме помежду си. Да, светът ни ограбва времето. Господи, смили се за нас и ни помогни. Желаеме да изпълним Твоята заповед. Да те обикнеме Тебе, Твореца и Господаря на Вселената, с цялото си сърце, с целия си разум и с всичките си сили и ближния като себе си. Помогни ни, Господи. Искаме да бъдем денонощно с Теб. И те молиме, Господи, да не ни забравяш. Молиме те да не отнемеш от нас Святия си Дух. Да не отнемеш от нас Твоя Божествен мир. И да ни върнеш радостта на спасението и да ни помогнеш да се върнем към първата любов. Алелуя! Господи, ето Ти ми говори на сън, че трябва да ходиме при бременни жени. Не знам какво означава това, може би обременени жени, да се молиме за техното изцеление, и затова те молиме за Йорданка. Тя е обременена жена. И те молиме да разпръснеш тия бесове от Йорданка и да я освободиш, за да не стане мир в дома на брат Иван. Молиме те за Анелия, да я развърнеш и да я освободиш от тия бесове. Освободи от този демон на страх, който я измъчва. Милост за Димитър, изцели го от бронхоплемонията и му дай съвършено здраве. Милост за Валентина, вдигни от леглото, Господи, и помилвай я. Смили се за нея, Господи, подари мир и спасение на душата й. Вразуми и брати да се покая, да се опомни и да се грижи той за собствената си сестра. Молиме те, Господи, за брат Димитър, за съвършено изцеление на очите му.
за брат Димитър Количев, за сила, дай му Господи сила и говор му да се усили така, че да чуват и тие отзад. Слава да бъде името ти. Благослови брат Христо, брат Панчо, благослови ги, пази ги, Господи, от всякакъв лъжлив или лъжепророчески дух да не ми докосва. Но ти им говори, Душе Святи. Амин. Ти ги пази и ти им помагай. Заповядвам в името на Отца Сина и Святия Дух на всякакъв лъжепророчески дух да напусне това събрание. Амин. Да не се облича и да не упърква ума, мислите, чувствата, молитвите на Божия народ. Сега те молиме, Душе Святи, с огнуто си присъствие, да ни посетиш свише отгоре. Алилуя. С Твоята всемогъща сила в името на Исус, с Твоята животворяща сила да оживотвориш телата ни, душите ни и духовете ни. Алилуя. Молим те, Душе Святи, изцерявай и премахвай главоболия, изцерявай уши, изцерявай очи, изцерявай сърца, премахвай високо кръвно налягане, нормализирай кръвното налягане, изцерявай бъбреци, изцерявай панкреаси, изцерявай далаци, изцерявай жлъчки, изцерявай черни дробове, изцерявай кости, изцерявай стави. Алилуя! Слава да бъде на името ти, изцерявай генитали, унищожавай туморни и ракови образования в телата на Твоя народ. Да, Господи. Господи, пази душите и телата на Твоите синове и дъщери. Молиме те, опази ни от отрови, да, от ГМО-та, от радиация, от ета и от всичко това, което е от лукавия. Амин. Разруши и унищожи клетвите на магьосниците. Да, Господи. Пази църквите си от сатанисти. Разруши делата на сатанистите в България. Слава да бъде на името ти. Благодариме ти, молиме ти за нашите сънародници в Германия, в Англия, в Канада, в Штатите, в Русия, в Украина. Господи, молиме ти за брат Александър и неговия дом и семейство в Украина. Благослови го, пази го и помагай го. Молиме ти за брат Александър от Горна Оряховица, за сестра Николина. Молиме ти за брат Мариус, изцерител, укрепи силите му, Господи, укрепи го. Слава да бъде на името ти. Милост за домовете ни. Проднирай домовете ни срещу силите на Сатана. Разпръсквай нечестивите. Господи, помогни на всички християни да се огледаме и да не ни е жал за никакво нечестиво, осквернено богатство или предмет или каквото ще да е. Помогни ни да очистим домовете си. Помогни ни да живеем в чистота и святост. Помогни ни да се доближаваме по-близко и по-близко до нас, защото ето пееме тия хубави, чудесни сионски песни, че при теб има пълнота от радост. И невярващите се чудят и не разбират и не знаят защо сме радостни всеки ден. Слава да бъде на името ти, благодариме ти. Мир и радост дай в домовете на християните. Мир в дома на брат Иван и сестра Мария. Молиме те, Господи, за младежите на България. Опази ги! Молиме те за децата на България. Опази ги от той опасен фарисейски хват. Моля те, опази ги, Господи, на силите. Слава да бъде на името ти. Сега те молиме, чуй нашата молитва, с която Твоя син ни е научил, Отче Святи и праведни, да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата,
даваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во вечни веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез Когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе распнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието, и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Духа Святаго, Господа, животворящия, който Отца изхожда, колкото се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, молиме Те за тези дрехи, които са представени тук. Семейство Костадинови и другите, молиме Те, Господи, да осветиш тези дрехи. Също Те молиме за болните, които чакат тия дрехи, да ги очистиш, да ги осветиш. И когато бъдат поставени тези дрехи върху телата им, да се разпръснат всички болесни, зли и нечисти духове от телата им, да напуснат душите им, духовете им и телата им и домовете им и да отидат там, където Ти си им определил място. Благослови тези хора, Господи, ние сме свидетели на осветени дрехи, които са били поставени върху телата на Твои чада и те са получавали изцеление. Молиме Те и тези да получат изцеление. Благодариме Ти, славиме Те, величаваме Те, Господи на силите, поклон на името Ти. Амин. За група младежи, които искат да си намерят съпруги и съпруги, виждам маршируващи войници на военен парад, в парадни униформи. Трябва да се стегнат тия кандидат за женитба, кандидати за женитба, да изправят живота си пред Бога, да се стегнат, да оправят, нали, отношението с Бога и Господ ще чуе молитвите. И да не роптаят, да не роптаят. Освен това, когато се молят, да не бъдат упорити, не, непременно искам за тая жена или за този мъж, а да кажат да бъде волята Ти, Господи. И тогава Той знае най-доброто. За дете на брат Лука, понеже тези видения ги видях, докато четеше още бележките, виждам едно бебе. Дай Боже да си има детенце. Повито бебе. В началото на молитвата, когато започна, се чува тържествена музика. За
Цветелина и Амелия. Не знам с какво ще пътуват, но виждам едно корабче да плува в морето. Автобус. С автобус? Да. И... Е, да ги пази Господ. За разбирателство в семейството на тази сестра, която иска такова, виждам книгата Библия. Да четат и да изпълняват Библията и готово, разбирателството. За сестрата, която е със световъртеж и високо кръвно, значи виждам въртящ се пумпа. Ти ще кажеш какво е. Неква, не знам какво означава пумпа, неква играе това. Някой да ня върти с нещо. Някой да ня върти. Някой да ня върти и тя да си играе с здравето и с живота. За сестра ти има един известен български кавалджия, казва се Теодоси Спасов. И виждам го него да свири на кавал. За сестра ти е това. Ама тя свири или той свири? Не, той свири. Той свири. Той свири. Еми ясно някой и свири около нея и тя съгласява. За Йорданка и Анелия, които са обладани от духове, за освобождение от бесовете. Виждам един мъж с къса, може би рязана пушка, се цели така. Но не стреля, само се цели. Не трябва да се гонят. Тия нечестивки не само да... За изцерение на различни болести. Значи виждам ръчна месомелачка. Закачена на масата, тя нали се закача отдолу на масата, но това е ръчна месомелачка, но само стои на масата, нищо друго. И царенето на болестите на телата ни ще стане, когато махнем греха. Ако си живеем в грех, ние може да си викаме и царим, и това, и царим, и но ако живеем в грех, не ме кажа да стане. Месото е символ на грех. За делата на сатанистите в църквата няма да успеят. Какво? Делата на сатанистите в църквата няма да успеят. Няма да успеят, а това не чух, няма да успеят. И при молитвата Отче наш виждам един стенен часовник, само че не мога да видя дали работи или не. Стенен часовник. Ами трябва да го вярваме, това, което го изговаряме, нали, в тази молитва, е толкова важно, ако го пееме само така, ако говорим без да минава през сърцата ни, то не има ефект. И за символа на вярата виждам милосердна сестра. А не за вярата, а за дрехите, извинявам се. За дрехите виждам милосердна сестра. Носите ги с... Вяра. Това е. Добре, брат Димитър, заповядай какво. Да дадем хвала на Бога. Много се радвам, че сме заедно тази събота. Ще продължим нашите размишления. Откровение. Глава 10. Десета глава. Откровение, глава 10. И видях друг силен ангел, който слизаше от небето, облечен в облак. На главата му имаше дъга,
лицето му беше като слънцето и краката му бяха като огнени стълпове. И държеше в ръката си разгъната книжка. И като положи дясната си нога на морето, а лявата на земята, извика със силен глас, както когато реве лъв и когато извика, седемте гръмове издадоха своите гласове. И след като седемте гръмове издадоха своите гласове, аз щях да пиша. Но чу глас от небето, който казвам, запечатай това, което изговориха седемте гръмове и не дей го пиша. И ангела, когото видях да стои на морето и на земята, издигна десницата си към небето и си заклев в живеещието вечни векове, което създал небето и всичко, какво има в него, земята и каквото има по нея, и морето, и каквото има в него, че не ще има вече бавене, но че в дните на гласа на седмият ангел, когато ще се приготви да затръби, тогава щеше да се изпълни тайната на Бога, както Той е говорил чрез светите пророци. И гласът, който чух от небето, проговори пак на мене, като рече, иди, вземи разгъната книжка, що е в ръката на ангела, който стои на морето и на земята. И отидох прочие при ангела, та му рекох да ми даде книжката и каза ми, вземи и изяш. И в корема ти ще бъде горчива, но в устата ти ще бъде сладка като мед. И тъй взех книжката от ръката на ангела и изядох. И в устата ми беше сладка като мед, но като изядох, коремът ми се вгорчи. Тогава ми се каза, трябва пак да пророкуваш за много люде и народи, и езици, и царе. Амин. Баща наш небесен, сърдечно сме ти благодарни за днешния ден, който преминава отче благи. Благодарим ти за всичката твоя благост, милост, за твоята непрестанна грижа. Благодарим ти за всичко, което даваш в нашия живот. Благодарим ти за словото, което си ни дал да се получаваме от него. Молим отче благи, разкривани словото със Святия Дух, да разбираме това, което ни казваш и да го вършим в нашия живот, за да изпълняваме Твоята воля. Най-сърдечно сме Ти благодарни за Господ Исус Христос, Твой възлюбен Син, който Ти си изпратил да страда и умре за греховете и престъпленията. Той умре заради нас на Голготският кръст, проля кръвта си за нашите грехове престъпени, а възкръсна за нашето оправдание, възнесе в слава и царува до вечни векове. Благодарим ти за всичко, което даваш в нашия живот и ти се молим да благословиш всеки един от нас според твоята благост, според твоята милост, според твоята благодат. Ние сме дошли да дадем хвала на твоето име и ти се молим твоето благословение да върху всеки един от нас, върху домовете ни, върху църквата си в нашата страна. Можем да си да излезеш дух на благоволение, дух на познаване на истината, да излезеш духът на покаяние,
да осъзнаем своите грехове и да се обърнем към Тебе и да попросим милост и прощение на греховете си. И Ти като любовен баща ни очакваш и да ни приемеш, за да ни спасиш, да ни очистиш от всяка неправдничество и да ни водиш с духът си, да всичко, което вършим, да бъде по Твоята воля. Това моли в името на Христа. Амин. И друг ангел слезе от небесато, облечен в облак, с дъга, с блясък. И от това, което вижда апостол Йоан, и че този ангел е от много висок ранг, учен, че е близо до Божият престол, който като че ли отразява онова, което представлява всемогъщия Бог. Ако четем описанието, което дава апостол Йоан на седещият на престола, и там имаше дъга, и тази дъга и в този ангел, има светлина и тя е светлина и с ангелът. И краката му като са огнени, като халкулион, като онова, което вижда апостол Йоан, които са носете на, на Божия син. Явно, че това е един ангел от висок ранг в Божията престол. Някои смятат тълкователи, че това е от херовимите, защото според някои тълкователи имаме 9 степени на ангели, 9 чина. Като се уповават на тези думи, които апостолът употребва, власти, сили, началства, престори, господство, 5. И ангели, архангели, херовими, серовими, всичко 9. И този ангел е май от висок ранг на тези степени, които му в тази небесна иерархия. Но той е застанал с един крак на земята, с един крак на морето и че неговата власт е върху цялата земя и, не, и море. И че онова, което той ще върши и ще засяга, ще засяга цялата земя и всичко онова, което Господ е създал. Защото той е творецът на всичко. Той е творецът, който е създал всичко, което е на земята, което е в морето, което е в този свят. Но той държи една разгъната книга. В началото книгата е запечатана, 7 печата. Тук ангел държи разгъна. Той е отворено всичко и е достъпно и заповеда е апостолът да вземе тази книжка. Иде и седе. Книгата и символизира Божието Слово, Божите думи, онова, което Бог е определил за човеците. И книгата казва по поръката, която дава ангелът, ще бъде сладка в устата ти. Но в корема ще се вгорчи. И ние виждаме, че заповедта, която отдава, ще пророкуваш. Но оставаното, което ще бъде, ще бъде именно онова горко, което се каза, че ще последва 7-те последни тръби. А сега е подготовка на 7-та тръба. И преди
да затръби седмата тръба, се откриват тези неща, които ще стават на земята, че те са резултат от непокаяното сърце на човеците, защото в края на шестите ангела се казва, че човеците не се покаяха. Не се покаяха от всичко това, което ги постигна. А краят вече наближава. Онова, което е писано, е именно Божието Слово. То е сладко. Но ако го приемаме с непокаяно сърце, вече има вгорчава се в нас. И ние се ужесточаваме. Това Слово Господ иска да се храним с Него. Апостол, пророк Иеремия казва, като намерих Твоето Слово, изядох го. Псалом певецът казва, че Божието Слово сладко като мед, като капки, медени капки. Това Слово, което ни е дадено, Христос иска да се храним с Него, с Неговото Слово. Т.е. да се храним с самия Бог. И ние четем точно това, което Бог казва в Евангелието от Йоан. Който се храни с мене, пие кръвта ми, еде плътта ми, има вечен живот. И там след това обяснява. Словото, което говори, дух е живот. Това е дух, това е живот. Ние трябва постоянно да се храним, за да може това Слово да ни поддържа и да ни води към вечния живот. Именно това казва ангелът на апостол Йоан. Вземи и го изяж. Изяж тая книга. Изяж това Слово. То е сладко като мед, обаче следствието ще бъде, че всички люди, които не се покаяват, ще бъде горчиво. И затова ангелът казва на тези ангели, които ще тръбят горко, горко, горко. Двете горко минаха, но идва третото. И това е подготовка, която ще обхване целият свят, защото този ангел е стъпил и на земята, и на морето, и всичко това ще понесе наказанието, и което ще бъде горко за людите. Но който се храни с Божието Слово, какво има вечен живот. Затова въпреки всичките изпитания, Господ иска да се храним с Неговото Слово. Книгата е разгърната, не е скрита. Обаче скрито е само нещо, което е останало само за апостол Йоан. Не е дадено за нас. Грамовете говорят, прогласяват гласове. И апостолът иска да запише за нас това, но заповеда да не се пише. Има неща, които Бог дава лично за всеки един човек, които не са за другите. И това са нещо, което ни дадено. И видяхме, когато разгледахме тези църкви и там на един се даваше бяло камъче. На него беше написано има, но никой не знаеше какво е. Има неща, които Бог дава лично на мен. Те не са за вас. И това ми е казал. Това е само за тебе. Такива неща Бог дава на людите. И тук именно Бог дава нещо, което е специално само за Йоан. Запиши. Той го чува. Не го написа и тук. И ни е дадено. Какво е? Не знаем.
но е Божие поручение. Именно това нещо трябва да бъде и урок заради нас. Някои неща, които Бог ни открива, те са само за мен. Те са само за... Не ги сподели за други. Не са за дряга. Те са за тебе. И ти се чуеш именно това поручение. Задържи. Това е само за тебе. Бог да ни благослови. Амин. Като общуваме с Него и се храним с Неговото Слово, ще ни открие някои неща, които ще бъдат само за нас. Само за теб. И Господ ще запиши това за тебе, не за другите. Бог да ни благослови. Амин. Да се храним с Неговото Слово, да пребъдваме с Него, за да бъдем ръководени от Него. Амин. Баща Небесен, сърдечно сме ти благодарни за Словото, за тези истини, които ти ни разкриваш и ни разбираме от Твоето Слово, че искаш да се обхождаш с всеки един по-отделно, даваш неща, които са само среди нас и ни ти благодарим, че ти ни обичаш и ни разкриваш неща, които са скрити за другите люди, но ги откриваш на нас чрез Твоето Слово. И сега ти се молим, ръководи из Духът си, съхранява ни и дава ни мъдрост в нашия живот, да бъде за прослава на Твоето. И сега благодатта на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението, ръководството на Светия Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас, с домовете ни, с щетата ни, с църквата си на това място, с църквата си в цялата наша страна и Христовата църква по целия свят, сега и през вековете на мен. Амин.